Добър ден! Всички дошли малко по-рано да гледат доброто криптопоше. Това е света на криптоволците, друго нещо е. Това е света на криптоволците сме и с мен са Иван Иванов, бе Крипто Нетворк и Недалин Маринов. Заедно днес ще си говорим за инвестиции, за криптоволти, за тяхното бъдеще, къде сме по време на 4-годишните цикли, какво да очакваме и така нататък. Ами, Ванка, някакви думи от тебе за приветстване? Здравейте от мен, само една секунда, че ми тръгна видеото, не съм успял звука. И пак ме изненада. Ами да, основно за криптовалути, тук там ще засегнем и няколко други теми. Всичко, кеш-аут планове, на каква фаза сме от пазара, как да се управляваме портфолиото, какви съвети да дадем на новите, които в момента влизат в крипто, понеже има доста нов интерес и определено хората са в някакво невидение, аутове ли да купуват, биткоин ли да купуват, каква стратегия точно да имат. И така. Добре. Открит темата ли почваме или от другите инвестиции? Ще минем към тях. Нет, да кажеш ти, да се представиш няколко думи и нали знаеш един от стандартите ни въпроси, които започваме обикновено е кога за първи път чу за биткоин и ти ли си се точно на камото? Първо благодаря ви на двамата за поканата и поздравления за цялото съдържание, което предоставяте. Наистина сте много полезни на цялото българско общество. Казвам се Неделин Маринов, на 25 години съм, живея в Стара Загора. По образование, макар че няма значение какво е официалното образование, в принцип завърших търговска гимназия с финанси, след това учих в УНСС финанси, счетоводство и контрол. След втората година прекъснах и се съсредоточих само върху инвестиции и разузнаване на такива. В момента от няколко години се занимавам с главно с инвестиции в нови технологии, включително и съответно криптовалути. Кога за първ път чух за криптовалутите, колкото и странно да звучи, 2009 или 10-та в част по информатика, още в търговската гимназия, учителката ни сподели, че излиза някаква виртуална криптовалута, даже имаше някаква статия, която бего си я спомням. Тогава не обърнах естествено никакво внимание и изобщо не съм знаел, че това може да се купува или да се инвестира в него, просто мина. Иначе по-сериозно започнах да се занимавам 2016-та, как чух, участвах в поредния скам проект, който обаче ми отвори така очите да се позаинтересувам малко повече от криптовалутите. Става въпрос за проекта SwissCoin, надали тук по-новите участници в тази сфера са го чували този проект, по подобие на OneCoin, само че тогава си мислих, че е нещо много качествено, както и много други такива проекти в миналото. Тогава започнах по-сериозно да се интересувам какви проблеми решават криптовалутите, съответно и блокчейна и неговата полезност. И съответно от началото на 2017 започнах да правя и видеа в тая насока. Разбира се, не е чак толкова активно. Канала ми в YouTube не е свързан само с криптовалути, всякакви инвестиции. Опитвам се до някъде да подобря финансовата грамотност на българина, да се научи да спестява, да диверсифицира и да съзрява добрите възможности в тяхното начало, преди всички останали да са се усетили. Ако човек иска да умножи капитала си по много, той трябва да съзре възможността преди всички останали да почват да говорят за даденото нещо. Това е много накратко. Добре. Продължаваме. Има ли забавяне? Продължаваме по тази тема. На мен ми е интересно ти в момента в коя фаза си мислиш, че сме в булмаркета на криптовалутите. Колко преди всички сме видяли възможността? Късно ли? Рано ли? Да. Това е най-често задавания въпрос. Аз ще си кажа и ще кажа къде си мисля, че сме и кои са нещата, които ме притесняват в момента. Вече почват да ме притесняват. Само вчера няколко човека, приятели, се свързаха с мен и то с почти едно и също изречение. И двамата имаха по 5000 лева и ме питаха къде да инвестират, дали да купят биткоин или етериум или нещо друго. Още няколко човека ми звънаха вчера,
по телефона, които са видели някъде си нещо за биткоин и ме питаха как се купува и дали ще може като си го купят да спечелят пари да си, да си финансират къща. Тоест в момента вече със сигурност не сме много-много в началото и сме малко в по-напреднала фаза. Ако го сравнявам този цикъл с 2017-та, в началото на 2017-та не помня да имаше чак такъв интерес. Пак почваха така хората да се събуждат, но по медиите не беше гореща тема, както вече почва да се превръща това. ФОМО-то обаче в момента, освен при нас дребните инвеститори, се усеща и при по-големите инвеститори, при институционалните такива. Което според мен е нормално да потиква и, обикновения човек също се интересува. Преди няколко месеца, айде да кажем преди година, всичко беше умряло и в застой. В смисъл, помня 2018-2019, Ванка, твоите видеа ги следи от самото начало. Ти самия можеш да разбереш, нали, по гледанията на видеата какъв е интереса. И аз забелязах по това, което правя в момента, нарочно наблегнах последните 1-2 месеца само на криптовалути видеа и ми гледани са ми много повече, отколкото преди това, когато съм правил видеа на тази тема. Така че ФОМО-то се усеща, не сме много в началото, но според мен има много път напред да се извърви. В смисъл, не вярвам, че сме близо до края. Ако трябва да говоря по-конкретно кога мисля, че ще е края на този цикъл, ще гледам няколко неща като цяло. Значи, първо, развитието на цената на биткоин и цялата капитализация на всички криптовалути. Според мен, ако до лятото цялата криптокапитализация е стигнала 5-10 трилиона до лятото, не до края на годината, 5-10 трилиона до лятото, примерно юни-юли, това, честно казано, би почнало да ме така притеснява и вече да се оглеждам лека по лека да излизам от пазара. Ако обаче до септември, примерно, сме само на около 3 трилиона капитализация, цяла криптокапитализация, тогава, честно казано, бих започнал да се съмнявам, че края на този цикъл ще е в края на тази година. Другото, което ме притеснява, е, че всички малко или много сега, когато влизат на този пазар, почват да се задават този въпрос. Т.е. не влизат и така насляпо, а почват да проучват как се е случило преди във времето. И в момента всички очакват, че края на този цикъл ще е края на тази година или примерно след лятото. Дори да не е точно декември, както се е случило, нали, предишни пъти. И по принцип, когато всички са на едно и също мнение, се случва обратното. А това е едно от нещата, които ме преценява. Тоест, ако всички очакват, че края на тази година ще е края на този цикъл, по-скоро не бих заложил, че ще е ноември или декември, а че ще е по-рано, отколкото се очаква, или по-късно, отколкото се очаква. Тоест, август-септември, или пък в другия случай февруари-март, или дори не отхвърлям възможността и края да е 2022, а не 2021. Просто това ме преценява, че всички очакват, че тази година ще е върха, че следващия месец всичко ще върви експоненциално нагоре и така. Ако трябва да залагам, нали, кога аз мисля, че е края, септември-октомври. По принцип е по-логично да е ноември-декември, както преди се е случило, но заради това, че всички очакват да е ноември-декември, аз бих почвал да излизам от този пазар след лятото, ако вече е минал тази капитализация или се намира в този диапазон между 5 и 10 трилиона. Ако сме само на около 3-4 трилиона до края на годината, според мен е абсурд това да е финала на този цикъл. Просто поне 5-10 трилиона от всякъде трябва да има. Само биткоин дори може да направи тази капитализация. Дори да не включвам останалите ауткоини. Съгласен съм с всичко, обаче ако стане нещо подобно на 2013-та пък и сега продължим нагоре без голяма корекция, тогава каква трябва да е стратегията според теб? Според мен основната грешка, която направих 2017-та, защото всеки, който е участвал на миналия цикъл, е направил някаква грешка, надали всеки го е отиграл както трябва. Знам, че ти си излязъл прекалено рано, аз пък излязох много късно. В смисъл, аз излязох вече като всичко беше коригирало така стабилно. Пак бях напредел цялата работа, но изтървах много повече пъти умножение.
Та, човек още като влиза, най-правилното според мен е да си постави някакви таргети, независимо от новините, които се случват отстрани. Защото аз постоянно казвам, аби имам някакви таргети, ама ще следя новините. Само, че и двамата сте го казали и сте напълно прави, че те новините към края няма да са негативни. Те ще си продължават хубавите новини. И човек няма как да очаква лошите новини, че тогава да почне да излиза. Те докато са хубави, вече пазара ще тръгне надолу. Другото, което е при по-голяма пазарна капитализация, това не е само при криптовалути, при всеки един друг актив, колкото по-голяма е капитализацията, тук вече говорим за трилиони, шансът за корекции от сорта на 70-80% според мен намаляват. Още повече, че тук участват и вече големите институции, те тепърва ще се включват. Това не значи, че не може да има корекции от сорта на 50-60%. Аз преди малко погледнах графиката на S&P 500. Ако и вие погледнете, ще видите, че последната корекция по-значима 2008-2009 е била около 50-55%. Не 80-90, нали, както до сега сме свикнали да наблюдаваме при криптовалути, когато се сменя от bull към bear цикъл. Тоест на този цикъл не очаквам да има чак такава корекция от 80-90%, но всичко зависи до каква капитализация ще сме стигнали. Ако сме на 20-30 трилиона капитализация, подобна корекция ми изглежда абсурдна. Ами може да има корекция от сорта на 50-60%, но не 80-90%. Защото вече ще има по-голям бекъп цялото това нарастване. Тоест, миналите цикли са били единствено на база, бих казал, чиста спекулация. В момента виждаме как и PayPal, и Apple, нали, почваха да обявяват новини. Това ще става все по-масово. В смисъл, тази година тепърво ще виждаме такива новини и в даден момент даже няма да ни правят впечатление. Всеки се пита кога ще е момента, когато криптовалути ще се използват масово. И всеки казва, нали, след 5-10 години, не вярваме сега да е следващите 1-2 години. Само че с цялото това влизане на институционални пари, както и интерес от кметства, държави, нали, видяхте новината, която е свързана с Майами, според мен ще има много други такива. С цялото това възприятие и с момента, в който се намираме като цяло на технологично развитие, няма да се очудя този период от 5-10 години на масово използване да се сведе до 2-3 години. Както Apple, в смисъл, масово хората използват iPhone, аз не съм фен, но примерно Apple почнаха да го правят това, да ги внедряват. MasterCard съответно, PayPal и много други ще се появят. В момента сме само в началото. Тоест този период, който всички го очакват от 5-10 години, аз го очаквам дори след 2-3 години, не казвам специално за България, а за по-така напредналите страни. Тук ще се получат малко по-късно нещата. Но българите не сме чак толкова назад, между другото, в крипто така отношение и интерес. Има държави, които са уж по-напреднали от към икономическо развитие, но няма този интерес, както ние го имаме. И този интерес най-вероятно идва от това, че хората не са доволни толкова от начина, по който живеят и търсят алтернативи. Колкото по-добре живее човек, той толкова по-малко търси алтернативи. Като ти устройват начина ти на живот, за какво ти е да се мъчиш и да търсиш постоянно нещо ново. Докато тук хората са жадни за промяна и тая жажда обаче трябва да се олицетворява в реални действия, а не в безмислени протести срещу правителство или нещо друго, защото правителството никога няма да оправи нещата и човек просто трябва да вземе нещата под свой контрол. А нещо, което дава такъв контрол върху личните финанси, така да се каже, са криптовалути. Няма по-добро решение в момента. И ако хората го осъзнаят това, но за да го осъзнаят трябва да има достатъчно голям приток на информация и да са склонни да четат, буквално след години, ако всички боравят с криптовалути, банките стават излишна институция. То е ясно, че те ще станат излишна институция, но кога хората ще го осъзнаят? И ако забележите отношението на държавите и банките преди години, много рядко се срещаше някоя държава да е или банка да е криптофрендли, да предлагат продукти в тая насока, в момента вече не е така. Според мен те го осъзнават, че ако играят срещу криптовалути, те ще загубят тая игра.
и все повече почват да предлагат, примерно, криптопродукти. В България това, мисля, че няма нито една банка такава в момента, чак толкова криптофрендли, даже никак френдли няма в момента нито една банка, но в чужбина виждаме, че има вече, вчера една жена ме пита, мога ли да си купя криптовалута от банката. И аз си казвам, нали, идеята е ти да имаш контрол върху тази криптовалута, толкова ще се доверяваш на банката, вложи си парите там или, не знам, купи акции през банката, защото знам, че в чужбина това е възможно. Тоест, всичко зависи от нас. Ако сме достатъчно голяма общност от хора, ние предаваме достатъчно голяма стойност на тази иновация. Защото има много иновации, които си заслужават, биха подобрили значително живота ни, било то като финанси, като екология или нещо друго, но ако няма достатъчно привърженици и хайп около даденото нещо, то се остава така във времето без никакво развитие. Пак съм съгласен, аз със всичко добавям, само в началото спомена, че не очакваш 85% корекция. Според мен е добре да не ги слагаме под общ знаменател всички криптовалути и цялата капитализация, да сложим биткоин с възможност за по-малка корекция от 85%, обаче ауткоините, даже голяма част от тях, спокойно могат да се направят 99% корекция, да. Пак и 100% корекция даже, пак някой от тях. Така е. Доста теми засегна, аз имах, трябваше да си водя записки, да коментирам. Труд, какво беше след това? Да, за това, че сме в началото на ескривата на изкачването, според мен наистина има шанс да сме на някакъв преломен момент вече за крипто, където да няма връщане назад след него. Процентите от 1, 2, 3 няма как да не станат в десетки на този bull market. Поне 10%, според мен и още нагоре, защото именно тая крива показва, че приемането на технологиите преди става бавно и в един момент става масово. И в момента сме, може би, на прага на този масов момент вече. Това с кмета на Майами, вчера имаше видео от нигерийския парламент, един там, не знам, депутат ли какъв се води, открито се казва, че крипто прави тяхната валута безсмислена, няма как да се регулира, няма как да се спре. И това е общото, идва във всеки парламент според мен. Малко по малко навсякъде трябва да почнат да го говорят и да го признават. Може би няма да са толкова открити, както в този нигерият, който е. Може би, както гледаме там Кристин Лагард и другите, използват някакви техни си... По техен начин интерпретират всичко, което се случва, но за мен наистина си идва този момент и скоро предполагаме в нашето правителство трябва да се коментира и навсякъде по света. Преди малко обърка, само грешка на езика направи, хората може би го забелязаха, каза, че криптото прави тяхната валута безмислена, а долара имаше предвид. Ами, по-скоро крипто в случая. Защо? За нигерийската валута само ако говориш? Не, защото ти не си гледал клипа, явно out of context и не разбираш. Един нигериец говореше на тая тема, че те имат големи проблеми с тяхната валута и общо много хора прибягват просто към биткоина, не го купуват, там складират стойността и за транзакция за биткоин, и той каза, сега заради биткоина ни буквално нямаме нужда от валута. Ние просто може да ползваме биткоин и става безсмислено нашата валута. Той няма преди, нали, долара, че прави тяхната валута безсмислена, а биткоин, конкретно за биткоин беше клипа. Точно виждат потенциал в крипто и по-скоро, нали, в биткоин като спасение от... Аз знам за какво говорите, аз това го гледах. Той казва, че външни фактори общо взето обесценяват постоянно тяхната валута, без те да имат контрол върху това. И всъщност Нигерия, след като предприемат първи крачки, всъщност други държави от сорта на Венецуела и всякакви други, които имат подобни проблеми с обесценяването, рано или късно те ще предприемат подобни стъпки. Те вече го правят, според мен, така или иначе. Зависи колко им е репресивно правителството, според мен също. Защото правителството иска да се запази контрола на първо място и след това вече гледа по какъв начин може да станат целите тези промени. Ако правителството е отворено към такива идеи или самите общини, не знам, самите райони, както във Флорида в момента в Майами, аз постоянно гледам, че повече и повече предприемачи се местят към Майами в момента. И крипто... И към крипто насочени и не само. И примерно бягат от Калифорния, от щати, в които данъците са вече много високи. Самите щати вече
те са по-различни, някои са затънали в дългове още повече. Някои прескачат и Флорида и директно се местят в, къде беше, в Пуерто-Рико ли беше, където нямаше данъци. Така че, Сейлър го каза пак в едното видео, крипто дава свободата да си избереш, да си обикаляш навсякъде по света, да си премести цялото богатство ти където решиш и можеш да избереш спокойно държава, в която да не ти взимат 10, 20, 30, 50% данък, когато използваш криптото. Френдли са към криптото и тези държави според мен ще станат... Тая иновация ще им даде много... Ще дръпнат пред останалите държави, просто по този начин. И да. Вътре в самата държава, примерно в щатите, както става с Майами, аз очаквам наистина Флорида да се развива, ако запази този тип политика и на по-ниски данъци. Добре, Пламен, ти някакъв коментар? Ами няколко. Първо на тема adoption curve, наистина чувство вече сме в основата на извивката нагоре. Още 2017 говорихме за институциите, о, идват, не знам се какво, ма нищо не стана, никакви институции не дойдоха. Там купил един милионер малко биткоин и вече се радвахме. Но този път наистина различно. Илон Мъск, най-богатия човек в света, с една от най-високо еволюираните компании в света, с най-голям market cap, купиха биткоин за 1,5 милиарда. Ей, това е вече наистина институциите тук, където така. Просто наистина е вече различно. Друго, нали всички тия, буквално ли институционните инвеститори, толкова много от тях наистина слагат пари в криптото, идва например на Грески, остряхте 30 милиарда и така нататък. И 2017-та си мечтахме и си въобразявахме, че сме тук, не бяхме, но сега вече наистина сме. На тема капитализация и излизане, аз често казано, не знам, що ми се забил в главата това, което Белев каза преди 2 месеца. Тогава не се съгласих с него, обаче ми направих впечатление на думите, които каза и ми се забили в главата и сега все повече и повече съгласявам с него. Говорих на тема излизане и аз му казах на 300к излизам, 300к не ми пука, прямо имам един биткоин, 300к ми е достатъчно, си купя една къща или си купя един апартамент, един гараж или каквото си искам там. И бях абсолютно с майндсета, че 300к въобще не ми пука, нали излизам там на толкова и те са ми достатъчно парите, си купя нали каквото си искам да си купя. Така. А той каза, че е грешно да имаме конкретна цифра и не знам си какво. Това, с което си още не съгласявам с него, той каза, ти ако кажеш 300к, ти ще изгледаш още на 100-150к или нещо такова. Но това, което той каза е, че трябва да сме гъвкави и трябва просто да реагираме на момента спрямо как се движи пазар. И се сещам, съвсем скоро гледах един клип на тема кой беше от... този беше от Colin Talks Crypto. И той каза как най-големите печалби, най-големите мултиплайери на цената се случват най-накрая. И то заради това се пука болна и вече започва бер пазар. Защото наистина, ако погледнеш графиката на 2017 bull цикъла, всички знаем, че свършваме на 20к. А ноември месец, който е един месец по-рано, знаеш ли колко сме били? Ванка, може ли сети? Или ще разбира? Ето, напързо искам да ви покажа. Аз от доста време искам да го споделя. Вчера в видеото, което направих, трябваше, ама пак го забравих. Това, което ти каза накрая какво се случва и защо финалната фаза е толкова важна да не излезнем преди нея, нали? Се вижда. Да, вижда се. Виждате да. Графиката, нали? Да. Вижте, финала на предния bull market, тук е на седмично, около началото на декември. 1, 2, 3, 4, 5 седмици преди това, след тая корекция, сме били на 5-6 хиляди. Да. И това движение, което го е изпуснал, вече оттам нататък виждате при супер големите сривове колко дълго време се задържаме, пак не падаме на нива от тези, които са излезнали по-рано. Тоест финалните няколко седмици има шанс наистина толкова много да ни стрелят нагоре, че изпуснем ли тях, после когато влизаме вече на следващата корекция, даже ние си говорихме, че може да няма и 85% следващия път, ще влизаме пак на по-високи нива, от които сме излезнали преди това. Да. Благовест Белев, аз му ценя мнението най-много в България. Той тогава спомена даже защо като цяло ги играем и циклите дори. Защото направим ли една дългосрочна, който има по-дългосрочна визия за 5-10 години напред, просто исторически до сега, който е купил биткоин и е държал, наистина си остава най-на печалба.
Да. Тъй, че това е една стратегия, но естествено, ако имаме 99% в крипто, рано или късно трябва да диверсифицираме вече в, в нещо друго. Само за момент искам аз да споделя екрана. В момента отварям TradingView и сега ще го споделя. Защото ти сподели, но не изкоментира точно това, което исках да се изкоментира. Fiat Crypto, BTC USD. Ще махна логаритмичната, за да е още по-плашеща графиката. Да, и мисълта ми беше следната. Според мен, нали, коментирал съм го, смятам, че това, това където сме в момента е ето тук. Все едно сме на 4K. Предния булцикъл. И изпитахме първата голяма корекция от 40K до 30K, което в предния булцикъл било от 3K до 2K. И много хора и тук си казаха, край, свърши булмаркета, тръгваме надолу, връщаме се. И има логика, защото като погледнеш но така, един такъв растеж, ами то си казваш, е чакай малко бе, ние само за няколко месеца направихме 300%, колко повече да ти даде този булмаркет. Но след това виждаме, нали, идва следващата корекция. Значи тази следващата корекция, примерно, абсолютно примерно, ще бъдем 60-70K, може и на 80-90K да бъде, ще видим. И след което, нали, идваме тук трета корекция и това, което ти показва, е, че хората излезли ето тук. Но като го видиш е това, как да не си кажеш, че той свърши булцикъл? Пак от дъното догоре, това са 10x. И от дъното, като казвам, то не е абсолютното дъно, то е просто от началото вече на по-експоненциалния растеж. Ако се върнем по-назаде, ние сме били на $150. От $150 до 6K, вече 2000%, нали, са ужасно много е така. И мислям беше, че е тук, който е излязъл, въпросът е първа, втора, трета, четвърта, пета седмица. Значи само един месец и една седмица по-късно, от 5K е щял да излезе на 20K. Но това е 4X. Ако имаш един биткоин със съвсем примерни цифри, разликата между да излезеш на 100 000 и да излезеш на 400 000 е ужасно огромна разлика. И това е само за 4 седмици. Значи най-големия растеж, най-големия. Значи виждаме тук как да стигнем от 1000 до 5000, ще го кажа, колко седмици. Това са ужасно много седмици. Мисля, не чак толкова ужасно, но все пак това са 3 седмици. Това е половин година. Над половин година отнела. И накрая за 5 седмици виждаме какво става. Та, Colin Talks Crypto говориш на тази тема, че най-големия ген е съвсем накрая. И въпросът е как да не се подлъжим, че ей, това беше най-големия ген. Просто изглежда сериозен ген, е тия кендали, на фона предните кендали са много по-сериозни. Ама кой може да очаква чак пак е такива кендали? И затова, нали, аз сега напоследък коментирам как аз смятам, че може да останем много учудени от пазара, както и тук, как виж ги тия кендали, ужасно сериозни са. Да, че може да останем много учудени и така нататък, защото аз казах, нали, от стунация време казвам 100 до 300K очаквам и не знам си какво, но в момента си аджъствам таковата да очаквам 200 до 500K вместо от 100 до 300. Аз мисля, че тока супер са ми гарантирани, вече нямам кое ще набаурит, но въпросът е, че вече слагам не 80% шанс за 100K, не 80% шанс за 200K. И на тая тема, дето Ванг Твоето, който ще каза, ако който излязал е тука и се е помислял, окей, това е края, реално той най-вероятно в най-добрия случай е влязал на същото ниво. В най-добрия случай. Кой е чакал чак до ето? Да. Кой е чакал чак и това да се появи? С други думи, ти ако си излязъл ей тук и си казал, окей, почна bear market, излезеш на 5500 и след това примерно ей тук може да се подълго да влезеш на 7-8K, може и ей тук да си влязал, в най-добрия случай се влязал на 6500, което е пак на по-високо, може пък някой ей тук тотално да се отказал, край вече това не ще умира, после да е фомунал ей тук и така нататък и така нататък. Както и да е. И имам старо, това, което казваме, наистина, който ще играе циклите, първо е много трудно, защото наистина трябва да влезеш в най-правилния момент, да знаеш, че си излязал в най-правилния момент, може да изберееш само след свършен факт. Но при всеки един момент, защото хората може да се излязли и тук на 14К. И на всякъде други. Та, това е. Влизане според мен трябва да е няколко месеца. Влизането е по-лесно. Излизането може би малко по-късо, късо като период, но пак трябва да е поне няколко седмици. С изкачването на цената и после с падането. Така, за мен това си е най-правилната стратегия. Ти иначе казваш, няма question about it, примерно за 100 000 долара, аз никога не бих бил сигурен на 100% за каквито и да е суми да става просто. Добре, аргумента наистина ще е супер изненадан, ще съм и аз да не стигнем даже 100, но не се знае след колко време, примерно. Може сега да продължим страшно бързо нагоре, да прегрее всичко. Добре, винаги трябва да очакваме изненада и според мен най-вероятно всички ще сме изненадани и това сравнение с 2017 и 2013, в крайен случай ще имаме трети вариант, напълно нов вариант. Аргумента ми за no question about 100K е следния, че според мен в момента сме малко след средата на булцикъла, с други думи ни чака още месеци, първо. Второ,
те първа започват да влизат институциите, компаниите, Тесла даде примера. Следващите два месеца ще видим още 23 компании, които ще влязат. Естествено, това е, как да кажа, моята представа и моята, нали, предикция, така нататък, не реалността, сега може да, да изляза в грешка. Но ако изляза в грешка, нека да кажем, че наистина вече приключва булцикъл, не знам си какво, и ни ударим стока. Ами аз просто тогава ще, как да кажа, се съобразя с това, че колко е в момента и 50, как да речем, толкова беше пика, но ако 50 е пика, при вложение, че нямаме ли някакъв ненормален експоненциален растеж, аз не очаквам да имаме повече примерно 50% корекция. За да дойдем от 50к, най-много да падим до 25к, няма да се върнем обратно на 10к да имаме 80% корекция, защото просто не сме имали прегряване, не сме имали някакъв адския болен и така нататък. Така, че, да. Така че заради това казвам, че то казваме не гарантирано, защото просто не сме имали никакво прегряване. В най-лошия случай 50к беше края, сега ще имаме някакъв блит и така нататък и години наред. Но просто не мога да се го представя. Смисъл, не мога да се го представя, че това ще е реалността, приложение, че сме в, в средата на булоцикъл, според времовия диапазон, който до сега се повтарял. Да, като време е трудно да кажем, примерно 100к след няколко месеца или до края на годината, че е сигурно или нещо от този род. Не знам, аз просто не искам да гарантирам нищо, защото мен ме е един главен урок инвестиционния от толкова много години до сега, среброто, което купувах преди близо 10 години и с което още съм на загуба. А бях убеден на 100%, че това нещо, идва хиперинфлация и ще си купя с 10 монети апартамент, примерно. Така че това си го помня и ще си го помня завинаги, че колкото и убеден да съм в нещо, че би трябвало да избухва, има шанс да не съм прав. Тоест да приемем винаги, че може да не сме прави. Да. Ами аз, нали, как да кажа, дотам съм убеден, че да държа портфолиото и да действам спрямо това, което казвам. Нали, в смисъл, че в момента се напечалва хикс. И тия пари за мен са важни. И искам да изляза. Сега днеска искам да изляза. Искам да изляза, искам да отида на почивка, искам да си купя едно жилище, не знам с какво искам. Обаче толкова съм убеден, че 50к ни беше върха и ще се върнем обратно на 25к. Че не актвам, нали, не продавам днес. И начинът, по който аз го виждам, е, че до април месец ударим стока, оттам нататък просто се е блър, не ми е ясно какво ще стане, защото излизат новини, които не ги очакваме. Кой очакваш това нещо от виза? Кой го очакваш? Никой не го очакваше, докато не го обявиха. Виза казаха, ще коме. После MasterCard винага и те скочиха. Илон Мъск. Кой го очакваш? Смисъл, ние сме го говорили, че има шанс, MicroStrategy дава примера. И други компании ще последват, говорили сме го, нека и те не сме го очаквали. Ама не очакваме баш Илон Мъск да го направи, нали, и с баш 1,5 милиарда долара, не с примерно 100 милиона. И съответно, новините, които ще излизат, ще, нали, шифтват нещата, как ще се случват, но просто толкова силни евенти се случиха и отново тая Bitcoin for Corporations, някой път съм казал според мен, този евент Bitcoin for Corporations толкова силен ефект ще има, толкова много ще повлияе на пазара, че ние просто в момента не си даваме сметка колко е бил важен този евент, но след 34 месеца, като се появят изведнъж 200 компании, които казват, ние закупихме биткоин, и ще ни стане ясно. Добре. Мога да добавя, примерно, кой би предположил, че Доги ще е топ 10 и 10 милиарда капитализация, което пак е едно предупреждение обаче, да не изпадаме в еуфория. Да. Добре, направо. Следващ въпрос, който според мен засяга доста хора в момента. Имаме, Пламен, ти особено много нови сабскрайбъри, за неделен не съм чак толкова наясно как вървят бройките, но и аз и при мен идват със сигурност всеки ден нови хора, които за първи път се сблъскат с тая материя. Какъв според вас, айде първо неделен, какъв според теб е съвета за хората, които нямат никакво крипто и в момента проучват, те първа се запознават с тая тема? Значи съветът би ми бил максимално бързо да се информират и максимално бързо да влязат. Но не да влизат без да са се информирали, първо да се информират и тогава да влязат. Защото това и вие сте го обяснявали много пъти и аз го обяснявам постоянно. Ако човек влезе неподготвен, дори при 10% корекция може да се оплаши и да излезе на загуба. Постоянно виждам нови хора, които са се включили, при колко седмица, две ли имаше някаква корекция, даже тия корекции от 10-15%, за мен това не е корекция, не ми прави впечатление дори, но купили са нещо си на 10 долара, паднало е на 7 долара и веднага почват въпросите, това да го продавам ли, май са набутах, да купя ли още, мислиш ли, че има бъдеще, и хем човек влиза уж убеден в това какво ще се случи и при най-малката корекция е готов да излезе. Ако човек разбира какви проблеми решават криптовалутите и конкретно даденото крипто, което примерно е закупил, и да вярва в него, че решава някакъв
наистина сериозен проблем, че има полезност, корекциите няма да го плащат. Обаче в момента масово хората влизат без подготовка, което в крайна сметка не значи, че те ще загубят от това. Просто риска се увеличава. Колкото по-добре човек познава дадена материя, толкова риска за него намалява. Значи, примерно, при мен, при вас, както и сравнение с други хора, риска, който поемаме, е различен. Нищо, че инвестираме в една и съща сфера, риска, примерно, вие може да го възприемате, че почти няма риск в това, което правите в момента, защото вече сте няколко пъти отгоре на това, което сте инвестирали. Примерно, при мен е подобно, нали, положението. Обаче аз вярвам в това, знам защо има бъдеще и не го възприемам, че има риск. Нищо, че е иновация, че е нещо ново. Не е като нещо, което го има 100 години и вече може да съдим по това, че риска е значително по-малък. Така че, ако човек се запознае добре, риска моментално намалява много. Както давам много често пример с... Има масово хора, които искат да купуват жилища. Това е най-известната тема в България, що се отнася до инвестиции и жилищата. И всеки образован, необразован, независимо колко разбира от пари или не, купува жилище и иска да го дава под наем. Той дори не знае колко време ще му отнеме да си възвърне инвестицията, просто така всички правят и той да не остане по-назад. Има значение покупката на жилище дали се прави от обикновен човек, който никога не се е интересувал по-в конкретика, или от човек, който се занимава само с имоти от 10-20 години. Риска при двамата човека, нищо, че инвестират в едно и също нещо, е съвсем различен. Както и ако някой ми каже, че ресторантьорството е добър бизнес и че могат да се правят пари, ами сигурно е така, само че ако аз вкарам пари, сигурно даже ще изляза на загуба, защото нямам грам понятие специално от тази сфера. При злато, при сребро по същия начин. Просто човек трябва да има специално познание за дадената сфера, оттам риска му намалява моментално. Та за криптовалути, дали е добър момент за вход? Нали, най-често задания въпрос, сега ли да купя или да чакам корекция, биткоина стана 47-8 хиляди долара, много скочи, да го изчакам на 42 хиляди. Това е безмислено да се задават такива въпроси. И 2017 и сега не съм купувал баш на дъното. В смисъл, средната ми цена и на биткоин и на всичко останало, мисля, че нямам нито една криптовалута, която да съм я купил точно на дъното. В смисъл, и да съм я продал точно на върха, примерно 2017. И това не ми е за цел да го правя, защото дори най-добрите, тия, които разбират технически анализ, дори и те не успяват да го направят. Тоест, някой си мисли, че е по-умен от тия, които имат десетки години опит при търговията, просто е безмислено. Така че цените все още са много добри. Биткоинът, айде той Пламен, често се изказва, нали, че няма никакво съмнение. Аз по принцип също казвам, нали, поне 100, 200, 300 хиляди долара от всякъде. Въпреки това винаги споменавам, нали, че всеки да се направи собствен проучване, че няма нищо гарантирано, защото както очакваме, че е гарантирано 100 хиляди долара, според мен също 100 хиляди долара, ако стигнем само до края на този цикъл, ще разочароваш bull market. Това бих се разочаровал, това не е нищо. Всеки трябва да е готов, ако сега инвестира, отутре да може да си позволи да загуби тия пари. Буквално да е инвестирал на върха, отутре нещо почва от негативни новини, нещо просто се случва. Има винаги предвидими и непредвидими рискове. Винаги има шанс от непредвиден риск и от непредвидена новина, отутре всичко тръгва надолу. В момента масово хората теглят дори и заеми. Това изобщо не го препоръчвам, адски рискова стратегия. Да се инвестира в крипто по принцип е рисковано, защото е нещо ново. Всяко нещо ново се води на теория, че е рисковано. Да се тегли и заем на базата на това, че ама като стане 100 хиляди или 150-200 хиляди, аз съм няколко пъти отгоре, пък ще върна няколко процента само отгоре на банката, що да не го направя. Това бих препоръчвал на никой да не го прави. В момента всичко изглежда розово. Всеки ден всичко е в зелено, наистина с кеф човек гледа кой маркет кап, как всичко зелене, но не е винаги така. В смисъл, човек трябва да е подготвен за най-лошото, да се надява. Добре, чакай, извиняй, имам следния въпрос. Защото аз лично на тема заемите и така нататък, кажа, всичко е зелено, никой да не взема заем. И аз това казвам. Обаче, аз съм казал, аз бих взел заем. Ако нямах никакво крипто, утре загубя правиткия, на момента ще взема един заем, ще го инвестирам в крипто. Но това го коментирах в петък. Нямам жена, нямам деца, нямам болни родители, не знам ско. Имам развита кариера, винаги ще мога да намеря работа. Никой няма ми даде някакъв кредит за 5 милиона долара, дето никой не мога да го върна. Всеки ще ми даде някакъв адекватен кредит, дето ще мога, нали, после да го върна. Съответно, това няма да е
финансова раздруха за мен, дори след това, като инвестирам в биткоин, той да удари нула. Така. Но, примерът, който искам да дам е следния, защото нали, говорим на тема заеми и така нататък. Без съмнение, ужасно рискувано е. Всеки там трябва да се преценява и без съмнение не е нещо, което да препоръча или да не препоръча. Това буквално трябва наистина финансов съветник, знае с кого да среднеш, да ти разгледа финансите, къде ти отиват такова разходите, не знае с кого. Така. Обаче ми идва, например, Майкъл Сейлър. Той какво направи? 650 милиона заем взе, нали така? Е, Майкъл Сейлър грешка ли направи? Не. Като е лесно да се каже, след като цялата се е вдигнала, лесно е да кажеш, че не е било заем, нали? Че не е било грешка, нали? Лесно е в последствие да кажеш. Но мисля, беше човека рискува. Човека си прецени, тегли си чертата, реши да го направи и просто го направи. Като е 650 милиона взе заем, но е важно да се има предвид, че неговата фирма какво прави. На всеки 2 месеца бати 10 милиона, ка, още биткоин, с по 10 милиона на масата. Значи ти много правилно спомена, всеки трябва да си гледа собственото положение. Ти примерно нямаш жена, нямаш деца, нямаш някакви задължителни разходи. Както се казва, ако човек живее сам и е на 20 години, 25-30, все тая. И да си вложи всичките спестяния и да ги загуби, все тая. Малко по-различно вече, ако имаш семейство, аз самия вече го изпитвам, нищо съм на 25. Не ми е както преди години, каквото има майде там, какво ще я става, нали? В момента малко или много съм така с една идея по-предпазлив. Не само за криптовалути, за всичко останало. Миналата година, по време на корона краша, независимо, че бях инвестирал достатъчно, толкова колкото мога, аз обмислях да изтегля заем за 100 000 лева, нищо, че имах достатъчно инвестирани и дори да не ги влагам в криптовалути, защото нали, е уж по-рисковано, да ги вложа в S&P 500. Чиста работа. Само че в момента си казвам, що ни го направи това нещо, то вече е два пъти отгоре. Примерно щях да върна някакви 10-20% и да съм 100 000 чиста печалба отгоре. Само че като гледаме така назад, графиката е много лесно. Аз тогава колкото и да исках да го предприема това действие, не се осмелих. Независимо, че пак считам, че по всякакъв начин мога да се оправя да изкарам пари отутре, ако ще да почна нещо ново. Но въпреки това не се осмелих. Така че когато всичко върви надолу е много по-трудно. Споменавали сте го, всеки си прави сметката, тук ако бях купил, ако бях продал тук, вече щях съм на 2-3 пъти, 5 пъти печалба. Колко хора закупили биткоин по време на корона краша, само преди година, няма и година, това се случи март месец, там на около 4000 долара. Почти никой не го е направил, ако го е направил, вече го е направил в някаква много малка сума. Аз тогава, понеже средната ми цена е по-висока, изказах ми, аз съм вкарал каквото мога, сега да вкарам още 100, 200, 300, 500, 1000 лева и аз няма да си мръдна по никакъв начин цената, аз основната сума вече съм я вкарал. И така и нищо не вкарах, почвах да вкарам пак като всичко тръгна нагоре, както обикновено нали, става. Защото всеки казва, купувай когато всичко е червено, ама на практика като стане в червено и си казваш, то може да падне още. Аз тогава си казвах, сега имам много по-малка сума за инвестиция, ще изчакам да стане на на 3000, на 2000, на 1000, защото всички говорят, че пани. До там тогава да вкарам, за да има някакъв смисъл. Така че просто всеки трябва много добре да осмисли стратегията си, не само по отношение на криптовалути. Аз примерно от 4-5 години няма разход или приход, който да съм осъществил, да не си го водя това. Аз водя 1000 таблици, изчисления, даже понякога не купувам или не продавам нещо, защото знам, че ми отнеме няколко минути това да си го счетоводя и да си го запиша. Аз съм на тази тема голям фанатик, всичко си записвам. И понякога даже това ми пречи, защото знам, че за да направя дадената сделка, че трябва да отделя още 5-10 минути да променя на всякъде някакви данни. Така че човек трябва да се отнася доста отговорно за всяко едно действие, което предприема със своите финанси. Има ли човек някакъв авариен фонд, повече хора дори не знаят какво е това нещо, но да има за 3-6 месеца напред спокойно да се живее по начин, по който в момента, от там нататък всичко, което има като спестявания, каквото и да го вложи, не е толкова фатално, дори и всичко да го загуби. А шанса в момента човек да загуби от инвестиция в криптовалута, която и да е даже и в шиткоини, е така с затворени очи да научва от 1 до 100 в подредбата в капитализация, трудно в долари ще излезе на загуба в края на този цикъл. Дори да не излезе когато трябва. Така беше и 2017-та, буквално с затворени очи, в каквото и да инвестираш, или иначе излизаш на края на печалба, ако всичко върви, окей.
Между другото, хубаво е да коментираме. Скоро не мисля, че сте го коментирали за корелацията с установените финансови пазари и с S&P 500. Аз ще кажа какъв е идеалният вариант, който виждам от тук нататък. Значи S&P 500 сега гледаме почти на $4000. Това е пак all-time high там. Там е супер балон в момента, имоти са в балон и така нататък. Всеки го знае това. Според вас, доколко е удачно тази корелация да продължава? Защото аз съм на мнение, че е хубаво да продължава и ако продължи до края на годината или примерно до септември-октомври, това е перфектният вариант за всеки, който е инвестирал в крипто. S&P 500 върви нагоре, нищо, че е в супер балон и ще продължи да се надува. Криптовалути вървят нагоре и вече примерно към септември-октомври всичко да почне да пада надолу. Ако S&P 500 почне да претърпява някаква корекция в момента, все още корелацията им е, бих казал, доста силна. Има някои дни на разминаване, но като цяло на седмична база, примерно, нещата вървят доста сходно. Според вас тази корелация ще продължи ли? Аз коментирам кой е идеалният вариант. Идеалният вариант е до края на годината и двете неща да вървят нагоре. И крипто, и акции. След това, ако ще да се сриват, нали, тия, които са инвестирали в акции, пак ще са направили печалби, няма да са същи както при криптовалутите. Но нас това най-много не устройва. Въпросът е вие дали мислите, че тази корелация ще се запази, защото ние в момента не коментираме, че криптовалути са в някакъв балон. Много рано сме да кажем, че е супер балон, докато при акциите това вече е факт. Има ли корелация между златото и S&P 500? Мисля, че не е толкова. Ванка? Изобщо даже. Ванка, ти замръзнал ли си или просто си? Тя би трябваше да е обратна корелация. Чувам ли се? Да, толкова стеше, не е, стави спокойно. Толкова стеше. Толкова сте си ни върча, че не бях сигурен забързнали екрана, какво става? И аз съм така с теб понякога. По принцип, пред мен, между злато и акции и S&P, да кажем, Dow Jones, корелацията трябва да е обратна по-скоро. При нормална икономическа обстановка, когато няма печатане голямо и ако едните искат да си хеджират там, да си вземат печалба от S&P 500, да си диверсифицират в злато. Да. Мисля, че предишните години е било нещо подобно, но сега, когато целият пазар очаква инфлация, според мен, това е последните 10 години голямата тема, че имаме трилиони стимули и всичко расте нагоре. Обаче някои неща, просто особено биткоин, растат в пъти по-бързо. Пол Тудор Джонс беше казал, fastest horse in the race. За борба, примерно, срещу инфлацията, за сегашното положение какво е. Но иначе си мисля, че има ли корекция на S&P 500 на всички пазари като цяло, тръгне ли долар индекса нагоре, е ясно, че и при крипто ще е засегнато от цялото това нещо. Но краткосрочно, просто дългосрочно за мен крипто като нов инвестиционен клас, който се появява пак, колко пъти съм го казал, на десетки, на стотици години и който е 1 трилион само, спрямо всички други инвестиционни класове, които са десетки трилиони или стотици трилиони, ще продължават тези другите инвестиционни класове да преливат стоеност по някакъв начин към биткоин и към крипто. Независимо корелацията на къде е. Ако падат надолу, може би другите ще падат повече, крипто не чак толкова, пак в по-дългосрочен план, краткосрочен може да пада повече. Ако се дигат нагоре, крипто би трябвало да качва повече. Като естествено, ако стигнем 20 трилиона, има шанс да имаме много по-голяма корекция пък от крипто, на S&P не чак толкова голяма. Но за мен крипто е инвестиционния клас, който интереса ми, докато не намери някаква по-реална стойност, а много хора все още не могат да си визуализират в главата как нещо, което не можеш да го пипнеш, да го видиш, да го хванеш, да го преместиш, да го сложиш в стаята и някой да го види, може да струва трилиони, не могат още това нещо да го осмислят. За мен, докато не започнат да се съгласяват вече, дори по-възрастните хора, да, биткоин толкова години не сме имали хак, не сме имали всеки 10 минути, всичко се продължава както още в началото, тогава вече възможността би трябвало да намаля за възвръщаемост. Попитах за златото, дали има корелация, защото наистина идеята е, че трябва да бъде отрицателна корелацията. Когато S&P 500 тръгне да пада, златото тръгне да се вдига. Идеята е да си купил злато още като S&P 500 е горе, златото е долу, тогава да купиш, а не веднъж като злато се вдига, тогава да купуваш. Нали? Тогава вече си старал вакът закъснял така. И идеята на биткоина е, нали, казваме дигитално злато, не случайно. Цялата идея на златото е, че
не можеш да го спринтираш, лимитирана бройка е, усилия трябва да се положат за да добиеш ново и така нататък. И, така нататък. И, и при биткоин реално има всички тия качества, плюс, че реално, ако злато много се вдигне цената, нали, реално можеш повече усилия да вложиш, да изкараш, нали, по-трудно достъпно злато, от мина, която преди това не е била профитабъл, но на двойна, на тройна цена на златото вече става профитабъл и съответно добива се увеличава, инфлацията на злато се увеличава. Така. Но при биткоин това нещо не може да го направиш, защото кода каза толкова ще принтират и толкова ще принтират период. Не може да направиш просто нищо по въпроса. Може да направиш нещо много краткосрочно за 2 седмици, след това са, нали, kick for difficulty adjustment, така нататък, така нататък. Да минах през това, защото крайната цел е биткоина да няма корелация с S&P 500. S&P 500 е просто инвестиция в компании. А биткоина идеята е буквално това да ти бъде изпестовен акаунт и не знам си какво нещо, което буквално да оставиш за внуците, за децата, за каквото искаш. Нали, Майкъл Сейлър много добре казва как нали, идеята, че при парите ти затваряш там една стойност и, и въпросът е две неща. Тая стойност да можеш да я транспортираш през времето и да можеш да я транспортираш през пространството. Биткоин е много добър за транспортиране през пространството, защото можеш да го буквално да го пратиш от Европа до Щати за 10 минути. Докато злато тя прави да го пратиш от Европа до Щати. Най-много някакъв договор там да подпишеш стойността, че отива от тебе при някой друг, но минава през това през Central Authority и така нататък. А пък за през времето, нали, идеята е, че злато сравнително добре се е държало, нали, през годините, продължава да се държи стойността и през годините, наистина, при 100 години, ако някой ти е оставил 1 кг злато, днеска пак ще си богат. А е някой ти е оставил 1 милион долара от преди такова, 1 милион, че е твърде много голяма цифра, но точно това, че 1000 долара са били ужасно много пари преди 100 години, а днеска 1000 долара, като ти ги дадат, и какво ще направиш? Сега общо нищо може да направиш така. Long story short, това като казвам, че дългосрочен план, да. Ще би трябвало да се чупи тази корелация, като дипне S&P 500, да не дипва и биткоин, но просто би твърде рано. Ние не говорим в момента, сме в началото на S-кърв, не знам с какво. Като сме горе вече на S-кърв, че даже като сме минали няколко години, тогава вече биткоин ще бъде това, което трябва да бъде. Към момента все още на 90% е един speculative bubble. Не bubble, а speculative asset, това е. И те първо сега ще имаме bubble, пак ще имаме bust и не знам с какво. Най-вероятно при следващия цикъл, след още 5 години, вече се гледа много по-осезаемо, разумно и така нататък на биткоин. И ядва той момент, в който наистина всяка банка, включително в България, да може да отиш да дадеш 1000 лева, искам да ги вкарам в биткоин. Не, не, не искам вашите тъпи спестовни акаунти, искам в биткоин да ги сложа, и те са ти къстойти и така нататък. Нали, говоря сега за човек, който не разбира, който не иска да занимава с Ledger, с Wallet и не знам си какво и така нататък. Та. Я след 10 години, или след 5, след 10 години, няма че не, когато PayPal навсякъде може да транзакваш с биткоин, защото в момента все още в щатите може да купуваш да продаваш, обаче реално все още не съм сигурен дали мърчантите може, да не говорим, че останалата част от света не съм сигурен колко може да купуваш да продаваш така нататък. Та тая опция да дойде наистина следващите 5-10 години. Това, което чакаме от толкова много време, просто стават бавно нещата за жалост. Всички, които сме в биткоин, осъзнаваме какъв е потенциал, какво ще бъде, представяме си го бъдещето, но просто се случва по-бавно, отколкото ни съще. И тия неща, които се случват днеска, ни съще ще се случват 2017. Най-сетне се случват. И най-вероятно сега това ни въпросът е, че винаги ставаме, нали, getting ahead of yourself, дето се казва на английски, че се гледаме малко по-далече в бъдещето и се си мислим, че това е реалността днес. Но не е. И както за нас толкова очевидно, биткоин е толкова добър, за другите хора просто не е толкова очевидно и отнема повече време, отколкото ни се иска, но отиваме там. Отиваме правилната посока. И аз абсолютно виждам биткоина буквално да бъде спестовният ти акаунт. И на тема намаляне на неговата стойност, увеличаване на неговата стойност във вид не на долари, но във вид на real goods, нали, в света, според мен ще има пак такава цикличност и промяна на стойността, но по-скоро ще бъде обвързан с колко се вдига продукцията на света. В смисъл, излезе някоя нова технология, много лесно се почва да строят сгради или не знам си какво, изведнъж цената на апартаментите на къщите спада, особено в биткоин, нещо, което е лимитирана бройка. След това обаче имаме война или не знам с какво, имаш някакъв катаклизъм, който забавя продукцията и всичко става вече много по-бавно и много по-трудно. Тогава изведнъж трябва да дадеш по-голямо количество биткоин за един апартамент, който изведнъж става по-голяма стоеността, защото продукцията вече не е толкова голяма и лимитирана става бройката на жилищата на фона на биткоин. Като цяло все още хората възприемат точно биткоина като спекулативен актив. Когато стигнем до момента, в който хората купуват биткоин не за да направят печалба, а просто да го използват или като средство за съхранение на стойност, както златото, тогава вече сме стигнали момента на масова адопция. В момента защо хората купуват биткоин? Защото са чули или очакват, че цената ще се вдига. И аз често даже задавам следния въпрос. Ако знаеш, че след 20 години
биткоина ще е на 50 000 долара, т.е. няма да се мръдна по никакъв начин като стойност. И ако знаеш, че долара, тая инфлация, която и хиперинфлация и така нататък, спре като цяло, спре печатането на пари, спре това целият този световен дълг, който е да нараства, ще има ли причина тогава да се инвестира в биткоин? И повечето казват, нали, тия, които изобщо не знаят за какво служи, казват, ами ако няма да му скача стойността, за какво изобщо купувам. В смисъл, масово хората не осъзнават предимствата, че това е средство, с което да си извън текущата счупена финансова система. Просто да знаеш, че това си е твое, че имаш пълен контрол върху него по всяко едно време и можеш да правиш с него каквото, когато си поискаш, без да търсиш позволението на, на някой друг, в случая банка, държава или така нататък. Когато го стигнем този момент, тогава може да кажем, че сме вече, че това е, че е дошла масовата адопция. Но всяко едно нещо в началото е така, смисъл в началото цената му се движи от спекулацията. От надеждите какво ще бъде, не какво е в момента и какви роли изпълнява, а какво ще бъде във времето. Също и за, и за Ethereum, и за други криптовалути. В смисъл, хората залагат, че това ще решава много проблеми. В момента то лека по лека почва да ги решава, но масово хората и купуват тия неща, за да направят печалба. Много малко купуват в момента биткоин и виждат дългосрочната визия в него. Масово купуват с цел да, сега да имат малко, да продадат, да реализират печалба в фиат и съответно да си купят нещо, било толкова апартамент или така нататък. Това е съвсем нормално. В смисъл, всяка една иновация в началото е така. В началото е спекулация, след това вече се вижда реалната полезност от масата хора. И според мен на тая фаза от пазара вече не влизат в хора, които много-много осъзнават фундаментално и които са готови да държат до последно, а си влизат за бързата печалба и си очакват, и затова теглят и кредити и така нататък, които и аз въобще не съм за това. А най-голямото тегляне на кредити очаквам да е по-към края, когато ще си мислят пък, че няма бутане да има този пазар, вече това е бъдещето. Да. Мен ми е интересно. Много извиня, само на тази тема за кредитите и накрая ще бъде точно това. Много хора казват, мой къде ще дойдат парите, са надуй балон от 200-300 така. Точно от хора, които нищо не разбират и почват да теглят кредити, да залагат жилища и така нататък. Те реално ще направят този експоненциалния растеж накрая, защото ще бъдат някакви хора, които нищо не разбират. Виждат една графика, как последната една година се е вдигал и си въобразяват, о боже мой, това ще продължава да се вдига до безкрай. Аз сега само като го види как последните примерно 2 месеца цената се е вдигнала по 2 по 3 и той си казва, ами идеално. Залагам апартамента, вземам 100к, вкарам ги в биткоин и след това по 2-3 ми е заема. Това наистина най-масово ще се случва в края на бъбъла и точно заради това става едно такова експоненциално расте, защото вече това неадекватни ресурси се вкарат в този балон, защото всеки си мисли, че това са най-лесните пари, които съм виждал при живота си. Какво ще кажеш иначе, Ванка? Откъде ще дойдат тия пари, сега ще я да споделям, а няма смисъл да го споделям. Баланс шийца на FED или да. Набързо мога да го отделя. Баланшица, нека да го споделя, защото ще е по-лесно. 7, няколко трилиона долара е ударил наскоро и постоянно удря нов и нов връх. Да. Което е 34,7% от US GDP. И оттам нататък на ECB, какъв е баланшица, на някакви други централни банки. Ами, всеки, който някакви елементарни икономически познания има и има някакви спестявания и иска да инвестира, това нещо трябва да му светва веднага червената лампа, че тези хартии, които той спестява, просто тази система е към края си. За мен това нещо няма как да пада надолу повече, той е balance sheet. Да. Банките, не знам какъв е крайния план, но лека по лека стават толкова силни. Ние предния път коментирахме, че то Fed Chairman може за няколко дни или седмици или месеци на US GDP да ги спринтира за секунди само. Това е понзи схема, това е скам, това е глупост, цялото това нещо, което се случва. Обаче никой не ти го говори по новините, никой не ти го казва, никой не те предупреждава, че вече е всичко на изкуствено дишане. Общо взето, за мен поне 2008 година беше момента, в който аз се посъбудих от към икономиката, видях, че безсмислени са всичките тези неща, печатания, какви са тези глупости. Ще изпечатаме еди си колко, ще дадем стимули на вас, няма да дадем, ще спасим тая компания, тая няма да я спасим. Не е капитализъм, това си е социализъм, това си е централно планирана икономика и това е гаранция за обедняване на населението и изкривяване изцяло на свободния пазар.
Да, добре, като ставам тази тема, мен ми беше интересно още преди няколко минути, когато говорихме. Нет, ти как изигра на кратко 2017-та пазара и твоите грешки какви бяха? Ако, примерно, можеш пак да се получат хора, които сега влизат, излизат. Защото винаги това е много полезно според мен. Кой какви грешки е допускал преди? И също добавям още малко към въпроса. Дали има шанс някой, без да познава емоциите на Bull и Bear пазар, защото всяко, който влиза, познава емоциите, всеки ден се събужда и вижда по-висока цена, пак другия ден пак по-висока. Тук там е с някакви корекции, но кратки. Bear пазара обаче е цяла година, виждаме по-ниски цени. Обратното на сега, събуждаме се, цените са надолу, пак примерно някакви корекции нагоре този път, после пак надолу и едно мъчение. Не е седмици, а е цяла година. Та дали има шанс тия хора, които, това им е първия Bull пазар, да се напечалва като цяло? При мен лично първия бул пазар беше до 1000, когато бяхме. Аз тръгнах да влизам, защото нямах пари никакви на изкачването. Тръгнах да влизам, когато падаше цената, първите доста месеци бях на загуба. И оттам нататък вече първия бул пазар ми беше. И пак сравнително грешки, но си бях напечал. Та, да. При теб какви бяха, как се развиха нещата? Значи аз започнах първите месеци, януари, февруари, март, до към юни, всичко, което ми оставаше като спестявания, всичко го вкарвах в криптовалути. И то тогава бях на 90 няколко процента в ауткоин. Буквално влизах без, как да кажа, без кой знае каква идея, за какво става въпрос. Струваше ми се интересно, иновативно и нещо, което ще го бъде, без да проучвам конкретно отделните проекти. Сметнете, щом бях купувал тогава Tether, и следях всеки ден цените на всичко и свикнам, бе, тази криптовалута няма да се размърда. Такова нещо не бях чувал вече. Чак след месеци осъзнах, че това няма как да мръдне, викам си 99 цента, долар и 1 цент, нали, какво се случва? Амен, Tether to the Moon, следващата тениска. Това ми беше, че аз изобщо не мислех... Леверидж лонг е трябва да направи, 125 леверидж лонг е трябва да направи. Просто основната ми грешка беше, че аз тогава нямах никаква стратегия за изход от пазара. Аз това възнамерявах да си държа абсолютно всичко. Всяка коя година? 2017-та. Началото аз... ли? В началото, смисъл, каквото купувах ми беше идеята да го държа до безкрай, смисъл 10-20 години да не го пипам. В последствие обаче видях на къде отиват шиткоините, защото те се напомпиха много, но и след това се слязоха много. И направих, може би, една от най-големите глупости. Вместо се купува ниско да се продава високо, се получи така, че аз продадох, когато вече цените тръгваха нагоре и след това купих на по-високи цени. Пак бях напечалван на доста по-ниски. Особено за хората, които са привърженици на ауткоините, защото и аз имам много ауткоини, в смисъл 50-60% от портфолиото ми е в ауткоини. Тук говоря, че 30 и няколко процента примерно ми е в биткоин, около 15-20% максимум ми е етериум, всичко останало са всякакви други ауткоини. Кои са с по-голям смисъл, кои не чак толкова. Човек трябва да има exit strategy, особено при ауткоините. При биткоин, дори да го купиш и да го държиш 10-20 години, смятам, че ще е много правилно решение. Но при ауткоините никой не трябва да допуска, според мен, тази грешка, да остава на 100% в ауткоини. Ако ще се продава нещо, моята стратегия е такава, че биткоина може би няма да го пипам, т.е. ако чрез всичко останало съм постигнал това, което съм поставил като някаква цел, биткоина по-скоро изобщо няма да го пипам или ще продам много малка част от него. При етериум може да продам малко повече, но също няма да остана без никакъв етериум, но всичко останало може би ще го махна на 95%, ако не и на 100%. Тоест тези неща, които са се наложили във времето, може да си оставя някакъв процент в тях и да няма намерение да оставам на нула, но всичко останало, което виждам, че е просто pump and dump и че ще се отиде пак на нивата, където е бил преди, просто ще ги махна изцяло. Така че кога? За всички, които са... Кога? По какъв начин? Бавно или изведнъж? Както го обяснихте, когато графиката стане така, на всичко, тогава вече ще почва да излизам. Това не е гаранция, че няма да изляза тук, т.е. тук, тук или тук, а да продължи до тук,
но просто да съм излязъл и съм доволен от това, което съм спечелил. Отталото ви излизаш в биткоин или директно в фиат? В случая бих излязъл директно в фиат и в стейблкоин. Тоест биткоина няма да го пипам, колкото биткоин си имам, ще си остане тоя биткоин. Всичко останало излизам в стейбли, които вече дали ще ги тегля веднага. Или просто там било то в Uniswap или... Има много други платформи, които според мен ще се развият във времето и ще са пак алтернативи дори и на Uniswap. Т.е. затова не обичам да казвам, че конкретно в Uniswap ще стана liquidity provider. В следващите месеци ще излязат според мен много други алтернативи. Те вече ги има. Въпросът е, че и други според мен ще стигнат това ниво на доказване както Uniswap. Ауткоините, които са, как да кажа, след стотната позиция, защото имам и такива, тях примерно не би ги продавал преди да направят поне по 100 пъти. Защото аз съм ги купил с идеята да направят голямо умножение. Значи балансът ми е в биткоин и в етериум, всичко останало е с идеята да направя някакви големи умножения. Повечето няма да направят, но смятам, че ще излезе по-печеливше, отколкото само биткоин и етериум. В това малко се различавам, нали, от вас двамата, защото нормално е по принцип да препоръчвате по-сигурното, нали, биткоин, до някъде етериум, там нататък всичко наистина се е много по-висок риск. Но аз примерно имам адски голяма експозиция и в всякакви ауткоин. И там просто идеята ми е не да ги държа както биткоин. Кажи малко от тия ауткоин. Кажи малко от тия ауткоин. Какви ауткоин имаш? Ами, адски много. Значи, ако ви кажа колко различни има. Така, значи като си отворя CoinMarketCap. Cardano имам, Polkadot имам, Litecoin имам, Stellar, Link. И това не са шиткоин. Uniswap, Aave. Така, да, аз просто казвам, че затова казах, че няма да изляза от всички ауткоини на 100%. Примерно тези са със смисъл. Но имам и такива, които са примерно Бузеле, Кокос, може би някой няма да сте ги чували изобщо. Примерно, те не че не може да се превърнат в нещо качествено, на този етап не виждам много голям смисъл от тях, но цената им се помпи. Дори спрямо, нали, биткоина има такива, дето са направили няколко пъти в последните няколко месеца. Между другото, един проект също, на който любителите на ауткоини могат да обърнат внимание, е Zilliqa. Synthetics, между другото, също изобщо не е никакъв буклук. Това според мен също ще има много голяма реализация. Да, бе, това е един от най-сериозните проекти. Така че... Да, в смисъл, има много такива, които вече дори са се доказали. Те не са на етап, където я стане нещо от тях, я не. Те вече се изявяват като лидери дори. DeFi проектите, за тия, които търсят големите възвръщаемости, DeFi проекти и след това даже в CoinMarketCap вече има една графа. Това не знам дали сте обърнали внимание. Polkadot Echo. В смисъл, тия, които са на основата на, нали, на Polkadot. Също там, освен първи, нали, Polkadot, Kusama, Ren, Ocean Protocol, тия са дори, може да се каже, сравнително известни, обаче оттам нататък всички следващи са след стотната позиция. Това може да е следващия хит. В смисъл, както тия DeFi проекти на основата на Ethereum вече направиха осезаеми възвръщаемости, има шанс това да са следващите такива. NFTs, които може човек да ги провери в CoinMarketCap, мисля, че няма такава класация, но в CoinGecko има пак, може би ще е следващата категория криптовалути, които ще направят големи възвръщаемости, но всичко това включва естествено и много по-голям риск. В смисъл за хората, които преследват голямата печалба, чисто спекулативно, трябва да гледат в тази посока. За тия, които търсят стабилност, най-лесната работа е биткоин и дори стабилност не значи, че няма да се направи по няколко пъти. Твърде вероятно е да се направят и по 5 пъти от тук нататък при биткоин, даже и доста повече. И добре, това да трябва да го изкоментирам. Извинявай, това трябва да го изкоментирам. Значи, аз искам 100x печалба. Искам, бе, да не мисля, че не искам. Искам 100x печалба. Да не мисля, че не искам да инвестирам 10 000 и да настана милионер. Искам да... Какво ще мисля, че не съм, как беше думата, такова, как беше думата, бе, дето искаш много, как се казва, да постигаш, не в инвестиции, в други неща, да си такъв, окама, найде бе, сетете се думата, дето искаш много да постигаш живота с, как се казва, айде в чата помогнат. Предприемач? Не бе, не, не, идеята е, че имаш, постигаш си високи цели и така нататък, каква беше думата? Ми...
Максималист. Не максималист, Боже мой. После някой да се сети в чата да напише думата, както иде, но идеята е следната. И аз искам големи ретърнове. И така казваш все едно, ние дете инвестираме в биткоин, ние не искаме такова. Не искаме такова. Аучен някой написа, не е думата Аучен, за друго говоря. Говоря в работата. Амбициозен. Амбициозен съм, бе! С моите портфолио, знаеш колко съм амбициозен? Искам милиардер да стана, защо говорим за милионери? Искам милиардер да стана. Ти така казваш, едно, който инвестира в биткоин, той не търси много печалби, той малко му стига. Абе, не ми стига малко, бе, искам много. Обаче въпросът е, че според мен риск to reward ratio-то при шиткоините е по-зле, отколкото при биткоина. Смисъл, абсолютно примерни цифри. Идеята, за да го сложа в цифри, за да стане ясно. При биткоина, примерно, имаш 90% шанс за печалба и печалбата ти обаче е 2x. А при шиткоините, шансът ти за печалба е 0,001%, защото има 8000 шиткоина. А я знам, че ти смислиш, че точно този шиткоин е правилния. Но от 8000 шиткоина, шансът точно твой да е правилния ден да направи 100x е много малък. И съответно мисълта ми беше, че не тия, които инвестираме главно в биткоин и етериум, да ни искаме 100x, да ни искаме 500 000 милиарда x. Искаме го, много го искам. Но просто математически погледнато, като ги направя сметките на един лист хартия, риск to reward ratio, се казва на английски, с други думи, шансът ми за да се случи, нали, този x мултипар, който се надявам от шиткоина, къмто шанса да не се случи, в края на кажеща по-лошо ratio, отколкото при биткоин. С други думи, че там е шанс за 100x, но тъй като ми е 0,1%, аз по-добре да сложа в биткоин, където шансът ми е само примерно 3x, но е 90% шанс за печала. Нали, това са примерни думи, примерни цифри, които аз си ги измислям сега в момента, даже не съм замислял толкова много, но аз така ги виждам нещата. И съответно мислям беше нещата, че много пъти съм коментирал и сега искам да го кажа отново, че за мен най-правилният начин е едно балансирано портфолио, което означава, че слагаш 30-40-50% в биткоин, 30-40% в етериум и не повече от 20% в шиткоини. Каквито си искаш шиткоини, като към шиткоини включвам всякакви неща, които са над 100 на позиция в market cap, където те може да имат огромен потенциал, но не са доказали се. Ако бяха се доказали, щяха да бъдат в топ 100 по капитализация. И другото е, че много е важно според мен да се диверсифицира в видове криптовалути. Защото ни казваме криптовалута, но той има видове криптовалути. Единият е лимитирана бройка тип биткоин, за мен там няма конкурент, биткоин ще бъде down and only. Другото вече идват смарт контракт платформи, Polkadot, Cardano, Ethereum, нали, като най-голяма. И за мен шансът, нали, биткоин, как да го замести нещо 1% шанс, нещо замести Ethereum, примерно слагам 10% шанс, и след което вече други типове има privacy coins. Проблемът на privacy coins е, че много ги лошо ги от регулацията, делистват ги от големите екшенджове и това става много лошо влияние на цената. Monero прави нови дана в Сатошта. И други, нали, като криптовалута идват прямо оракълите. Link е най-големия оракъл, но не е единствения оракъл. И така нататък. И съответно за мен е едно балансирано портфолио в голям процент биткоин и етериум, където и да заложиш на грешните шиткоини, пак няма да излезеш на загуба, е най-добре. А в същото време, ако имаш 20% в шиткоини, ако с 5% от тия 20% си оцелил правилния шиткоин и той направи 100x, нали, пак ще избиеш рибата във вид на печалби. И другия проблем на тия 100x-ове е, сигурно ще няма продадеш на 10x. И после да фомунеш на 50x и после да продадеш като, да ни продадеш на 100x, ами да продадеш обратно на 20x, нали, като тръгне вече надолу. И така нататък. Съответно за мен баланс е. Не трябва нито да сме 100% в шиткоини, нито пък 100% в биткоин, въпреки че това за мен е по-правилно решение, но балансирано портфолио е най-добре. Бърз въпрос, Нет. Ти ако помниш, когато си влизал на пазара и си купувал само биткоини, без да си търгувал никакви ауткоини, дали щеше да си по-напред или съответно когато си търгувал ауткоини си по-напред? То не да търгувам, аз, нали, ги купувам, пак ги държа, изобщо не търгувам даже. Просто за кога питаш, за сега или за 2017? Като цяло, още от началото в крипто. Защото аз ако бях държал само биткоин без да пипам никакви ауткоин до сега, със сигурност ще съм много по-напред. Значи 2017 излязох малко по-напред, отколкото ако бях само в биткоин. Значи има и такива случаи. Има, смисъл, дори в момента съм малко по-напред, отколкото биткоин. Обаче тук отчитам, понеже аз се записвам всичко, което купувам не само в долари, и в сатоща. И съответно малко е трудно, нали, да кажа колко пъти при толкова, нали, различни криптовалути, каква е точно статистиката, но съм по-напред от ауткоините, отколкото от биткоина. И въпреки това не препоръчвам на хората, нали, само ауткоини, защото тия, които влизат с малки суми, сега, някой като влиза с 1000 лева и като те пита какви очаквания може да има и като му кажеш ми 3-5
3-5 хиляди, 10 хиляди в следващи година, 2 най-много, в смисъл повече не вярвам да стане в рамките на този цикъл. Той каза, да, аз искам 100 хиляди. Еми като искаш 100 хиляди, поемаш риска, може да загубиш и всичко обаче. То като цяло, като цял това портфолио, което Пламен го говори, няма как да се върже на 1000 лева портфолио. Просто трябва да е по-голямо. Няма смисъл да имаш от всички класове вътре в криптото по 200 лева, примерно, или 50 лева. Самата такса, докато си го разпределиш цялото това портфолио на Ledger, ще изяде голяма част. Добре, аз имам друг въпрос. Говорихме за ауткоините, направо споделям. За ауткоините, че ги държиш до края на булпазара и до вече екстремното изкачване. Само една секунда. Тая графика в последното видео говорех за нея. Първо нея я показвам, само че нищо не става. Една секунда. А само да отговоря на един въпрос на Just Time от чата. Тръгна да пише, обаче да го кажа. Пита как да инвестираш в криптовалути, ако си под 18 и си ученик. Реално можеш да използваш биткоин ATM-овете. И биткоин ATM-овете, доколкото сега зависи, някой ти искат KYC да дадеш лична карта, не знам с какво, но повечето не иска. И буквално отиваш с 100 лева, то ти принтира един биткоин, но толкова са скъпи таксите, че има шанс да ти изяде парите. Така че трябва да са малко по-големи цифри, поне примерно с 500 лева за жалост да инвестира заради големите такси на... А, всъщност не са чак толкова здрави, мисля, че са към 5-10 долара и с 100 лева реално можеш да инвестираш, но желателно поне 500 лева. Да, това е начин. С биткоин ATM, там ти искат нищо, не ти искат KYC, не ти искат регистрация, просто даваш таковата и ти принтира биткоин на лист хартия и там ти е прави виткия. Сори, Ванка. И през... Само да допълня, и през хора. Най-лесното е през хора. Но като си на под 18 години и да ходиш срещаш някакви чичковци, не би го препоръчал. Абе, да не даваме съвети на хора под 18. Не е това, според мен, да, идеята. Тая графика, предполагам, сте я виждали. Така. Да. За циклите на ауткоините спрямо биткоин. Ако минем на TradingView и последния бул пазар, 2017, когато ауткоините падат преди биткоин да пробие стария връх, дал съм като пример Litecoin, мога да дам, при Ripple се вижда най-ясно, при XRP, по-старичките ауткоини, които са. Виждаме, че имаме едно първоначално изстрелване нагоре, което е още март, април, май, само за 2 месеца. И оттам нататък имаме в самия bull market, имаме доста голямо спадане на аутовете към биткоин, после пак бързо покачване, а е в края вече на спукването на балона на биткоин или с края на цикъла, че балона много ме дразни като термин. И оттам нататък вече по-бавно падане. Тук имаме един цикъл, който е характерен само за Litecoin заради халвинга. Може да се абстрахираме от него, но тези двете, на мен ме е интересно, ако пак върнем към тая графика, защо не, когато ауткоините аутперформват биткоин няколко месеца дори и сме на червеното, да не вземем профит от ауткоините към биткоин, после когато биткоина пък обратно е по-силен от тях, пак може да вземем от профит от биткоин към ауткоини и дали е логично да играем този тип цикли между ауткоин и биткоин. Защото ако сменя дори да пробваме с качване на Ethereum към биткоин лятото, след това няколко месеца цената пада, но докато пада цената към фиат на Ethereum не пада чак толкова много. Дори може би се покачва малко, но биткоин значително го бие по възвръщаемост. И после към края на балона вече пак Етериума скача и пак бие много повече биткоин по възвръщаемост. Не знам, го обясних много ясно. И към двамата ми е въпроса, какво е мнението да не държим ауткоини до края, а сега понеже няколко месеца вече ауткоините в времето, в което биткоин консолидира, е този период, от който стигна до 40, 1, 2, 3, 4, 5 седмици вече, ауткоините са... И ако сравним с предни, както показвах, примерно пак Litecoin ще върна, има шанс дори някои ауткоини, като Dash, например, тук им е върха в биткоин, още
първото това изкачване на аутовете и след това дори не стигате до тези нива. Да. Лайткоин в случая ги е минал дори, но някои ауткоини дори не стигате до това ниво. Добре, значи няколко коментара за това нещо. Значи първо, аут сезон там графиката, тя не мачва всеки ауткоин. Тъй като тя е общо за ауткоините. И някои много аутперформат. В топ 50, мисля, че са. Добре, но някои много аутперформват, а други все още са по дана. Докато уж сме в аут сезон, те са по даната. И обикновено те са такива аутове, които реално са главно pump and dump или не знам си какво, и реално няма много използване на тях и така нататък. Значи аз в момента продадох 25% от карданото си и 25% от полкадота си за биткоин. Що? Защото се напечава. Аз съм по 2 по 3 в сатоща, за кой да ни продам? Продавам просто да заключа някакви профити. Пак след това, ако, прави, ако ще я прави 10x в сатоща, не ми пока, аз заключвам просто профит в сатоща, не ми се рискува. На 25% като заключа, това все едно съм продал половината си полкадот, нали, то казва стоеност на това, което съм инвестирал, и съм си възвърнал инвестицията. Така, другото нещо е, че има мисмач между кога се вдига цената на биткоин и кога се вдига този аут сезон. В смисъл, че, нали знаем, Ethereum направи неговия all time high във вид на сатоща и във вид на долари след биткоина. С други думи, че биткоин удари 20k, падна на 10k и тогава Ethereum стигна 1400 долара и тогава, нали, стигна 0,14 биткоина. Това му е максимума във вид на сатоща. Така. И съответно за мен тези две игри са отделни. Едната игра, която е на биткоин играта за цена на биткоина, тя е за обръщане в фиат. А аут сезон е увеличаване на сатоща чрез такова, чрез ауткоини. И съответно за мен са две различни игри с близък таймфрейм, но леко шифтнат, нали, един спрямо друг. И според мен просто и двете игри трябва да се играят. И какво имам предвид? По време на bull цикъл, като пада цената на някакъв коин, който в сатоща, който си убеден, че в момента е наистина подценен във вид на сатоща, вкарай в него пари. Примерно излизаме в главата Litecoin. Litecoin е по даната, вече месеци наред. Дъното стои в дъното, стои в дъното. Закупих малко Litecoin преди няколко дена с идеята, че разчитам на това, че Litecoin от тук няма да отиде по-надолу. В най-лошия случай ще го продавам на същата цена и се надявам, нали, от тук вече да тръгне нагоре. И в същото време пък ауткоините, които са ми на печалба в момента, поразтоварвам малко. С идеята, че дори да продължат, нали, нагоре, рано или късно вече тръгнат надолу и ако толкова много ги харесва, ще мога да закупя. Но просто мисля, беше две отделни игри. Ауткоин сезон спрямо фиат сезон и трябва да се възползваме и двете движения. Какво е това? Dash. Ето, виждам тотално по даната. Но въпрос е... Dash, вижте в началото първото изкачване, това е пак след пробил на 1000 или предния връх на битко. И около даже същия момент. Март месец беше за биткоин, виждаме Dash какво прави, оттам нататък не стигат тези нива повече. Тоест, аз затова казвам, че има шанс да се взимат от някои аутове сега още печалба към сатоши и да не стигнем тези нива. Примерно, много близо приказвам, Polkadot-а, ти спомена и карданото, но Polkadot-а примерно е в нов... Да. Аз заради това взех от него малко профит. И той прави вече десетки милиарди капитализация. Кардано мисля, че е 30 милиарда капитализация. Да. Кардано. Не е гарантирано, че ще стигне тези нива преди, които сме стигали. И не е гаранция, че дори сега няма да е върха в сатоши за този бумаркет. Или тук някъде, зависи от къде стигнем. Защото биткоин има потенциала да скача още доста до трилиони. Да. Но кардано, примерно, ако стане до тези нива и биткоин е 3 трилиона, да кажем, кардано трябва да е, самото то трябва да е близо трилион, което не се връзва. Да, напълно съгласен. И полкадота в момента е в нов връх, може да върви нагоре, може да стане 50-100 милиарда капитализация, не знам вече къде е края на това изкачване, но след това, кога, рано или късно ще има корекция към сатоши. И в тази корекция към сатоши най-вероятно биткоин ще продължава много нагоре. И след това не знам дали вече тръгне ли Polkadot нагоре, ще стигне до първите нива, до които е скачал. Това ми е целият този коментар с идеята, че ако чакаме до края на bull маркета с всички аутове, може би няма да е чак толкова максимално от тигър. Напълно съгласен. Нет? Всеки трябва предварително да се начертая стратегията. В смисъл това, което казвате, ако е с идеята да прехвърлите в биткоин и след това отново да връщате, това вече става търговия, която може да изиграете правилно, може и да не е правилно. Той да чакате до края, примерно пак може да е правилно или неправилно,
просто всеки предварително трябва да си е казал какво ще прави. Дали ще играе тая игра, нали, от тази сезон към биткоин и после пак обратното, или просто ще чака накрая каквото такова. Защото не е гаранция, че при тия обръщания, че ще ги фаните точно както трябва и че ще излезете по-на плюс от някой, примерно, който е решил да чака до края. Няма никаква гаранция. Добре, изчакай само за малко. Не, мисля, че изтърваш идеята на банката. Идеята е следната. Без значение кой шиткоин. И вземем, ай, Кардан да вземем предвид, че нали, не го показахме. Идеята в момента, примерно, сега не знам колко е в сатоща. Да кажем, че дъната се е бил 20 сатоща и в момента примерно е на 100 сатоща. 5x от дъното. От дъното. Но на предния си all-time high, карданото примерно не е бил не 100 сатоща, ами 1000 сатоща. Нали? И съответно спрямо предния all-time high си казваме, ото има да прави още той некс. Така, обаче проблема е следния. Че биткоина в момента вече е 50 000 долара. Близо. И ако се надяваме след няколко месеца карданото да стане от 100 сатоща на 300 сатоща, а тогава биткоина от 50 000 долара стане 100 000 долара, капитализацията на кардано трябва да е толкова голяма, колко ще бъде неадекватно. Той ще стане примерно вече проект за 800 милиарда долара. Ма наистина ли Кардано заслужава 800 милиарда долара капитализация? Разбираш ли? Това е идеята. Дали можем да очакваме толкова високи нива в сатошита, като се има в предвид, че биткоина в долари ще бъде много по-голям. И вече става една неадекватна капитализация на всички тия ауткоини, които кой от тях реално е работеща мрежа, кой от тях е на 100% спекулативен проект, дето в момента си още няма мейннет. Моята стратегия, мога да кажа каква е, да взема сега с изкачването на аутовете, да започна да вземам в даден момент малко по малко профит и след това вече няма да го връщам от биткоин към аутове, а ще си остане в биткоин до края. Да, тоест аз преливам малко по малко вече, допълнително намалям риска, просто защото аз съм и от корона краша, и от преди това и вече имам някаква възвръщаемост, която по-консервативно вече ще подхождам към нея. Намалям риска с по-малък процент ауткоини и така си мисля, че има шанс дори да е доста добре оптимизирано всичко, защото те ауткоин цикли към биткоин са на няколко месеца и си мисля, че наистина биткоин има, при него потенциала е почти без лимит. 10 трилиона капитализацията на злато, никакъв проблем. И оттам нагоре има още на къде да качва, но те другите неща няма как да станат към сатошита, да имат капитализация, примерно, айде по-ме го каза, пак карданото да е няколко стотин милиарда, което е капитализация на някакви супер големи компании по света. За мен това ми се вижда като не лоша стратегия. Пак ми беше интересно, всеки си има стратегия, това също е окей. До края на була също е окей, защото към края на була пак скачат към сатошита доста аутовете. Тъй, че може би ще е добър вариант и до тогава да се държи. Но не вярвам да бият към сатошита през цялото време. Тоест сега очаквам в момента да приближаваме вече по-към края на изкачването към сатоши. И оттам нататък следващия път пак да върнем горе-долу на тия нива. Или малко по-надолу, някои аутове може и по-нагоре. Те ясно е, че са хиляди вече и всички са с различни графики. Като цяло нямаме кой знае колко голяма база назад във времето, защото ние може да съдим какво се е случило при миналия бул цикъл 2017, ние повече примери нямаме. В смисъл при биткоин, айде имаме няколко цикли, ама за ауткоините само 2017, преди това не знам 2013 реално колко ауткоина изобщо са участвали. Там сигурно лайткоин и тия по-старите. В смисъл, ние нямаме достатъчно голяма база и да си кажем 2017 е станало така и към края, нали, голямо количество от биткоин е отишло в аутове. Сега я стане така, я не. В смисъл, и това е така. Това един път само е ставало и ние много често правим сравнение, особено за аутовете, сравнение с 2017. Ама това е само единичен случай. В смисъл, дали сега точно така ще стане, може и да е нещо корено различно. Различното от 2013 и 2017 беше, че 2013 аз когато почна да следя, то почти нямаше ауткоини, но изпомпиха за супер кратко време, страшно много нагоре. Повечето си умряха след това, лайткоин остана в топ 10. Много за кратко, един път само. Обаче предния път, когато минахме 1200 стария връх, до 20 000 беше период от близо година, 8-9 месеца. И в този период от 8-9 месеца аутовете като тръгнаха експоненциално в началото, както 2013, стигнаха някакъв връх,
И после няколко месеца надолу и направиха второ такова изкачване към биткоин. Тоест, наистина този път може да, различното да е, че ако още по-дълго продължи bull market-а, може няколко пъти такива избухвания да имаме. Но предполагаме, и няма откъде другаде да предполагаме, аз само по миналото се водя, но очаквам изненади. Примерно bear market-а, последния bear market и предпоследния са доста сходни, 85% точно корекция, сравнително като време бяха сходни. По малко по-различен начин пак структурата на пазара, но до голяма степен се повториха. Така че не е пък и задължително, че всичко ще е съвсем различно. Защото емоциите са еднакви. Знаеш, хората по еднакъв начин реагират. И чертаят горе-долу сходни графики. Просто няма как края да не е експоненциално изкачване, а да си е така както се качваме, като хълмче и да се тръгнем надолу в някой момент. Като цяло, разликата този път може би ще е, че при някои алткоини ще има намеса на институциите. В смисъл, дори ако борим Ethereum за алткоин, виждаме, че нали, през Grayscale се купуват не само нали, биткоин и Ethereum и други. В смисъл, ще има алткоини, които ще имат и някаква допълнителна помощ при пъмпването, така да се каже. Но има и други, които отново, както 2017-та, масово алткоините, ръста им ще се определя от това колко е голямо фомото от ритейл инвеститорите. Само че това ритейл фомо смятам, че сега ще е много по-голямо от 2017. Това са лични предположения. В смисъл, то вече има фомо, но смятам, че е много по-голямо от 2017. И древните инвеститори, моето мнение е такова, че те ще тръгнат отново да търсят малките криптовалути. Биткоина като е на 100-200 хиляди, те ще искат бързи печалби, ще си кажат, това е на 100-200 хиляди, докъде ще стигне, аз искам да направя 5-10 пъти за 2-3 месеца, в момента всичко скача. И тия, които са смъртни пари, те пак ще тръгнат да ги наливат в малките там капитализации, в малките монети. Това е моята логика, в смисъл, затова мисля, че тия дребните пак ще скочат точно накрая, дори да нямат подкрепа от страна на големите институции. Защото големите институции, те вече не обръщат внимание само на биткоин. Основно естествено на биткоин, но лека по лека така почва се говори и за етериум. Ма кой имаш предвид под големите институции? Кой имаш предвид? В смисъл, че iGrayscale, да, имат такъв част, но на такъв част имат вече 10-15 криптовалути. Те са според теб ще купят ли Polkadot? Не. А но Apple ще купят ли Polkadot? А Facebook ще купят ли Polkadot? А Google ще купят ли Polkadot? Според теб всички тия големите пари на огромните компании ще влязат в биткоин. В нито един шиткоин, включително в Ethereum, няма да влязат. Според мен има шанс да влязат в Ethereum. Това е много силно изказване. Ако DeFi, ако Ethereum скелни, що да не влязат? Защото това ще бъде наистина инвестиция, а не... Нали, идеята на биткоин е затваряш ни пари и те са ти, как да кажа, протекнати от инфлация, не знам с какво, да му имейт асет и така нататък. Ethereum purpose му е съвсем друг. И това вече ще бъде инвестиция в мрежата, да различно да е за мен, просто като становище да сложиш пари в Ethereum, ако си Apple, и да сложиш в Bitcoin. Добре, добре, обаче част от тези по-големите могат да спокойно да предпочитат и Ethereum според мен, защото като резервна валута, за ако DeFi успее, ако скейлне, има много акота още, обаче ако всичко това се случи, аз не отписвам Ethereum да стане нещо супер голямо, скейлне или успешно. Аз казвам, че има, значи, за Ethereum конкретно има шанс, според мен, Market Cap-а има шанс да мине и на биткоин. Ето защо. Докато биткоин за мен е само просто парите, олицетворение на стойност, нищо повече, Ethereum има шанс да бъде олицетворение на цялата, не знам как се казва, тая индустрия свързана с договори, не знам с какво. Представяш ли? Система, направо много финансова. Да, да, заради това за мен има логика Ethereum-а да особено Market Cap-а, да надмине този на биткоин. Абсолютно, абсолютно го виждам, защото ще върши много повече работа. Там ще бъдат всичко. На имотите, кой е собственика, всякакви лични данни могат твои да бъдат запишени там, личната ти карта може да е там, всичко може да бъде там. Съответно, работа, секторите, които ще засегне Ethereum, са в пъти повече, отколкото биткоин. А биткоин ще засегне само просто част от real estate-а, капитализацията да отиде в биткоин, от золото да отиде в биткоин, от всякакви такива стора валют да отиде в биткоин. Но те са по-малко на брой на фона на това, което Ethereum би могъл да свърши. Така че не казвам, че Ethereum
във вид на цена няма да се развива. Просто мислям беше, че е различно становището, когато Apple, примерно, каже, ние част от нашата company резерв го сложим в биткоин. Те казват, ние защото искаме да го предпазим от инфлация, наскоро го затваряме там и са прокарани законите, нали, в щатите. А за Ethereum това вече просто е, буквално ти казваш, ние инвестираме в тази бъдеща децентрализирана система. Просто е различно. Не мога да го пиша за думи, не съм Майкъл Селър, но е различно. Просто е различно становище, когато сложиш парите си в Ethereum, когато ги сложиш в биткоин. Съгласен съм. За резервиране на компания или на общини, или на държави, или така нататък, биткоин е 100 пъти по-сигурното. Предполагаме само. По-сигурното е към момента, след 5-10 години Ethereum може да е доста сигурен. Ами така, ама с този хаш рейт и с Proof of Work, не знам, аз не съм чак толкова в час с тези технологии, но повечето запознати, които като извод съм се направил, че наистина атаката върху биткоин е невъзможна. Към Ethereum не знам дали е пак невъзможно всичко. Не знам дали там има много неясноти има. Наистина, просто трябва да мине време, трябва да се скелне, както се планира да мине към Proof of Stake, защото толкова голям проект е, когато минава от Proof of Work към Proof of Stake, може да е 1 трилион и самия Ethereum. Това до сега не е ставало подобно нещо в крипто. Минават някакви малки проектчета, които до голяма степен са централизирани. При Ethereum мислят някакви неща, имат се network ефекта. Видяхме, че network ефекта супер трудно се бута. Това беше още и с Bitcoin 2017. Таксите му нараснаха супер много, пак там си останаха повечето хора. Не са тръгнали да се местят на някакви други коини. Няма смисъл чак толкова да спекулираме според мен. За следващите години крипто е такова нещо, че след един месец само толкова много нови новини може да има, които се равняват на една година в другите индустрии или на 100 години в банковата сфера иновациите, защото при банките почти нищо интересно не се случва. Аз имах някакъв въпрос, обаче го забравих вече към финал да се ориентираме. Трябва да минем просто през темата за Skyway. Просто трябваше да мютвам хора в чата, някакъв ужас беше, не се спряха. Просто не се спряха да коментират. Значи, предлагам да направим просто следното. Не, кажи какво е Skyway, какво ти знаеш за него, кога се занимаваш, инвестираш в него и така нататък. За две минути обясни накратко за Skyway. И след това аз ще кажа, как да кажа, някакво мое изградено мнение, което е изградено буквално на 20 минути поручване на това. Така че колко да ми е адекватно мнението е друг въпрос. Да. Значи Skyway е олицетворение на струнната технология, на струнния транспорт. Това е разработка на белоруски учен Анатолий Юницки. Той самия вече на 72 години. Това всичко го разработва от 60 години, включително и програма за изнасяне на транспорта и на индустрията в космоса. В случая за по-близките неща във времето, съответно Skyway се налага така като по-гореща тема. Аз съм в проекта от лятото на 2016. Тогава имаш просто едно голо поле в Беларус. В момента бих казал, че там строителството на тестовата площадка е доста напреднал. 2018-2019 бях на място, возих се вече на този транспорт. Това казвам, когато инвестирах, беше на чертежи и визуализации. Всичко съм го заснел в YouTube, на лайфове, така че всеки, който го интересува, да придобие представа визуално за какво става въпрос. И в YouTube, и в сайта ни, и в Facebook групата, достатъчно картинки има, и то от посещения на живо. Защото и двете години бяхме доста българи там. Включително проекта от две години вече сериозно работи съвместно с Министерството на транспорта в Обединените арабски емирства. Там също вече има иновационен център в Шарджа, което е в близост до Дубай. Също доста са напреднали. 2019 април бяхме там. Пак беше просто едно голо поле, пустиня, пясък. В момента вече има няколко изградени линии и в следващите месеци се очаква вече стартирането на адресни проекти, които вече да носят приход. За тия, които не са чували като цяло за какво става въпрос, иновация в сферата на транспорта на второ ниво, по всички показатели, свързани с ефективност, безопасност, екологичност, няма друг транспорт, който се доближава по показатели на този, както и ефективност и икономичност, т.е. това е най-бързия за построяване, най-ефтиния за построяване, ако сравняваме на километър колко средства са необходими. Също така е доста устойчив,
живота му, смисъл на изградена линия, без да трябва да се, да се прави ремонт, е около 100 години. Като тук не говорим вече за създаване само на транспорта и на цяла инфраструктура. Тоест, това не е като да създаде просто един транспорт и да го пуснем по улиците. Тук говорим за цяла инфраструктура, че те първа трябва да се създава. Най-безопасният транспорт, понеже линиите не се пресичат с нито един друг вид транспортно средство, както и помежду си. И може да се строи на всяка, и както в градове, има всякакви модули. В момента са сертифицирани 10 различни вида, които имат различни предназначения. За хора, за товари, и може през морета, океани, пустини и на всякакви атмосферни условия, съответно това нещо да се строи. Това е на така най-накратко. От 40 години се разработва. Крауд инвестинга работи от 2014. По-активно в България се разпространява от 2016, и то реално аз стартирах цялата тази инициатива. Има и по-ранни инвеститори, просто аз почнах по-масово да го разпространявам. Как работи инвестиционната мулти-левел маркетинг? Какво представлява? Значи, няма платена реклама, която да се прави по телевизия, радио или където и да е другаде. Единственият начин на реклама и за това, за което се плаща като реклама, е ако хората го разпространяват. На пет нива е, специално при RSW, има няколко фонда, аз говоря за фонда, в който съм. Комисионите, които се разпределят в нивата, са 31%, 15,7531. Тоест, ако човек инвестира $1000, 310 отиват за разпределение между веригата, $690 ще влязат вътре в компанията за заплати, материали и абсолютно всякакви други неща. Така работи, като развитието, подготовката преди излизане на борса е разпределено на 15 етапа. Във всеки един етап е заложено какво трябва да се свърши като работа и какви пари трябва да бъдат събрани. В момента сме на 14 от 15 етап. На всеки следващ етап, съответно количеството дялове, което може да се купи, намалява за една и съща сума. Един вид дискаунт от номинала. Да. Снощи, като правих поручване по темата, просто отворих им сайта, гугълнах малко такова и отворих твои видеа и ми направи впечатление, по нова година имал промоция, може да купиш повече шер за по-малко пари. Това само като го видях, вина, ден, алармите ми се разтъкоха, че това нещо не е добре. Как така една акция ще бъде намалена по Коледа? Това за мен звучи много странно. Да. Не е акция. Какво ще е? Дялове там, дялове, окей, не са акции, дялове са. Значи това е като ти да пускаш някакъв твой проект, в който ти трябват примерно $100 милиона, и в момента защо ги правят тия промоции? Ами заради... Ама ти предсакваш всички други, които не са купили по време на тая промоция. Аз примерно ако съм купил 1000 дяла за 1000 лева и след това на нова година има 5000 дяла за 1000 лева, аз съм фак, аз се предсаках, сега ще фомуна и ще сложа още 1000 лева, ще да стане изведнъж с 6000 дяла, но с 1000 дяла. Просто това е за мен много червен флаг, като има промоции. Хубаво де то, макар и да е без промоции, също става въпроси за всякакви акции, криптовалути. Ти може да си влязал по-рано и да си предсакан от някой, който влиза по-късно на по-ниски цени. В смисъл, тук има централно планиране. Ти ако си шефа на тази компания, ти трябват някакви пари, ако ти трябват спешно пари, ти си задължен да пуснеш промоция, така че да привлечеш интерес. Ами добре, защото за мен може да има човек, който буквално да инвестира още преди 4 години и той да е получил по-лоша сделка като най-early инвестор на фона на човек, дето сега днес инвестира. Това за мен е голям червен сигнал, ти казва да има централно планиране. С другим, някой отгоре решава колко дялове, колко пари ще трудят. Това за мен не звучи добре, просто звучи голям червен флаг. Ами, доста стартъпи в подобна ситуация на това, което се случи от миналата година, в момента са доста пострадали и някои като цяло са затворени. В смисъл, единият вариант беше заради това, че хората имат по-малка възможност да продължат да финансират проекта, или просто нищо не се прави, продължаваме по същия начин, имаме години забавяне, или просто се пускат такива по-атрактивни оферти. И това е, знам, че по този начин някои, които са инвестирали преди година-две, може да са ощетени. В момента някой, който научава, при положение, че проектът е в по-напреднала фаза и можеш да видиш реално, че това съществува, не инвестираш на чертежи и на визуализации. Нали? Логично е тия, които са инвестирали по-рано, поели са по-голям риск да получат повече. Така. Но това да кажем, че са такива екстремни ситуации, които на мене също не ми харесват. Защо хора, които сега научават, купуват на почти цени, които аз съм купувал в началото. Да. На това ниво.
Еми, на мен ми харесва, но няма какво да направя. Смисъл, това е финансовата част. Много хора казват, нали, че финансова пирамида. За мен финансовата пирамида е нещо, което няма продукт, който се развива. Добре, не съвсем, не съвсем. Само за момент, извинявай, просто тук е правилния момент да те прекъсна, извинявай, защото следното нещо. За мен финансова пирамида не означава само нещо, което не се произвежда продукт. Защото ти казваш, ти си ги виждал, те съществуват, тия неща, те работят, въпрос. Според пет обаче пирамида ли ще, ако 20% от парите, които се налият, отиват там, 30% отиват за мултилевел маркетинг, а 50% се прибират в джоба на създателите. Това не е ли пирамида според теб? Тя пирамида е, но тук никой не е казвал, че отива толкова за създателите. Никой не е казал, но ти можеш ли си сигурен, че не се случва нещо такова реално? Сигурен, че не са останат 70%, отиват много правилно разпределено, хората много добре справят сметката и дават 100% от себе си, за да могат на инвеститорите максимално добре да се използват парите. Значи мога да съм сигурен само по това, че в момента се плащат заплати на 1000 човека, че купиха цяла сграда, имат производствени помещения, всичко това струва пари и на мен ми е по-странно как дори с тия събрани пари, които са примерно около 100 милиона, това не е кой знае какво, как с тия пари изобщо са постигнали това, което са постигнали в момента. Добре. В смисъл, ако аз знаех, че са събрани около 100 милиона долара и след 4 години откакто съм инвестирал, все още има едно голо поле и нищо не са направили, тогава ще я съм притеснен. В момента аз виждам, тия пари отиват по предназначение. Няма как да съм сигурен, че 5% не отиват за собственика без той да казва. То това е недостатък в непубличните компании. В смисъл, ако компанията е на борса, тя е длъжна да предоставя подробни отчети. Като не е на борса, реално се доверяваш на управление. Имам два въпроса тогава. Два въпроса ми остават и след което просто ще кажа коментар. Единият въпрос е, ти повече пари си инвестирал в Skyway или повече си получил вид на процент печалба от други инвеститори? Повече съм получил, естествено. Казваш естествено, не естествено. Естествено, защото аз активно се занимавам с това и това ми е работа. Това е като да те питам, ти повече си инвестирал в криптовалути или повече си изтеглил. Към момента си инвестирал повече, отколкото си изтеглил. Uh-huh. В даден момент обаче, когато си излязал от този пазар, ти ще си изтеглил повече, отколкото си вкарал. Добре. Виж, масово хората участват без да се занимават активно. Много са малко хората, специално за Skyway, които промотират активно в България, затова всички го свързват с мен, защото няма друг, който се занимава толкова. Добре, активно. Добре. Аз извършвам активна работа. Да, разбирам и за което си получаваш процент печалба. Пълно разбирам. Просто въпросът е, че този въпрос е много ключов. Повече си инвестирал или повече си взел. Защото това означава, че ти има конфликт малко в интерес, и други думи, че ти това абсолютно го правиш до голяма степен заради печалата. Почти си ръкълна към това. А вторият ми въпрос е, ако аз да купя дялове там или какво ще да е за 10 000 лева и искам аут, някой мога ли да ги продам тия дялове? Естествено, че не. Това е... Приключваме до тук вече. Чакайте, това е разликата в нещо, което не е на борста и което е. Ако тръгнете да строите къща и хората, инвеститорите дават пари за тази къща и в даден момент си поискат парите, вие ще можете ли да им ги върнете? Някой изтеглял ли нещо от толкова години в Skyway да е инвестирал? Няма как да се изтегли. За да се изтегли, трябва да има работещи продукти, добре, които да са в експлоатация. Сега ще кажа, аз имам един въпрос. Кажи, аз съм след това. Въпросът с това ли е свързан? И поприключваме. Да, приключваме тая тема, просто как да минем през нея, защото много хора писаха в чата, не ти казвам, много зле беше положен. Кажи, задай си въпрос, след това ще кажа мнението. Аз съм проучвал една минута и половина общо, даже не съм проучвал, но съм попадал още в Англия, когато бях, не точно на твои видеа и просто не ме е привличало цялата идея. Но съм виждал и други хора, които рекламират някакви подобни проекти, които на еди си кой етап може толкова дяло да купиш, на следващия етап вече става по-скъпо, ако искаш същите дяло да купиш. Няма свободен пазар, няма... Не знам, аз сам... Не е на борса. Компанията не е на борса, ако е на борса, тогава вече ще се определя свободния пазар. В момента се определя и се върви по някакъв план там. Това е който иска свободния пазар да изчака няколко години и евентуално тогава да инвестира. Никой не е дължен сега да инвестира. Който иска по-голяма сигурност да го прави, когато тия дялове са на борсата. Тя в момента е много по-голям риск. Все едно, че да инвестирате в ICO-то. Същата работа. В смисъл, в момента това не е хит. Очаква се нещо голямо да стане. Доста проекти, примерно, няма да се получат. Някои от тях ще успеят.
В случая при Skyway, това е етап преди излизане на борса. Риска е голям. Това може да бъде възприето в цял свят, може и да срещне затруднение да не бъде възприето. Тоест, ако човек смята, че това има бъдеще, да инвестира. Ако не смята, че има бъдеще и го съмнява нещо, да се чака евентуално на борса тогава да инвестира и така. Да, добре, добре. Значи моят коментар е следния. Аз така ги виждам нещата, напълно казвам това, което мисля. Погледнах им сайта, да иншерам сега екрана да показвам. Това са едни лифтчета. Лифт как е на български? Лифт ли се казва? Такова. Да. Лифт, лифтове, да. Та, един най-обикновен лифт. Буквално се представете лифта до Витуша, лифта до Наско. Едни лифтчета, движат се там едни кабинки. Аз нищо толкова революционно не виждам. А едни тънки, такива опънати неща. Според мен това при земетресение ще има проблем. Зимата може да има проблем. Не знам с какво. Не съм поручил достатъчно, не съм достатъчно добър инженер, за да мога да знам, да кажа със сигурност, ама много здраво ли е изградено или така нататък. Просто като го видя на визуализацията, в която са показали или клипове ли са, не мога да преценя, не ми вдъхва доверие. Но това на страна. Проблемът ми е, че бизнес планът им е, събираме ни пари, 100 милиона, през времето, от 40 години бил проекта, работили активно на това нещо, но те нямат бизнес план, който да гарантира, че ще завършат проекта. Ако утре се приключат инвестициите, всички хора, нови инвестиции, всички хора до момента инвестирали, си губят парите. Защото те са инвестирали в нещо, никой нищо не им обещава да ми върне обратно, проекта няма да се довърши, защото няма вече пари да се довърши. Единственият шанс е да появи някакъв инвеститор от никъде да ги изкупи на безценица, примерно за 1 милион да изкупи целият проект и в края на края ще инвеститорите пак ще го ядат, дет се казва и така нататък. За мен това не е сериозно. Имаме Kickstarter програми, където там се казва, ако съберем 1 милион, със сигурност вече стартираме проекта, защото 101 милион ще можем да реализираме проблеми определени неща и да може да дадем поне някаква възвръщаемост на нашите инвеститори. А те са нямали някакъв дедлайн, някакъв минимален капитал, с който със сигурност да могат да реализират нещо, да го продадат някъде и инвеститорите да ни остават набутани. В момента има огромен риск, защото казваме, това е проект на 40 години. Хората инвестирали през мултилевел маркетинг последните 7 години или колкото е там, все още нямат никаква гаранция, ужасно рисково ми звучи. И според мен не това, което се получава е следното. Ако тия 30% ги нямаше, ти нямаше да го рекламираш този проект. Рекламираш го само единствено, защото той ти вади пари. И аз вярвам, че ти не набутваш хората. И аз вярвам, че ти не си скамър. Просто judge of character, не ми изглеждаш на такъв човек. Просто не смятам, че си въпреки много хора, о, скамър, не знам с кой е така. Не смятам, че си. Но смятам, че ти бива замъглена преценката заради финансовата част, която ти получаваш. Ако ги нямаше тия 30%, ако бяха 1%, ти нямаше толкова активно да работиш над въпроса, да го популяризираш, да караш други хора да инвестират, така нататък. Ми чакам, ако 30% от 10 000 лева са 3 000 лева. Защото ти намираш 10 човека, които набутат по 1000 лева, ти вземаш 3 000 лева заплата този месец. Примерни цифри, не ме интересува колко вземаш. Може и 50 лева на месец да вземаш. Не е в това въпроса. Въпросът е в това, че ти имаш един такъв стимул и според мен се получава един такъв конфликт на интереси спрямо това, кое е добре за теб и кое е добре за другите. И че ти приемо и да си кажеш, бе, често казвам, има 20% шанс това нещо да не се реализира реално погледнато. Въпреки това, ти повече го пушваш заради финансовата част, която ще получиш обратно от инвестицията на другите хора. И това не означава, че ти не си агитирал по този начин твоите близки приятели, твоите родители и не знам си какво. Най-вероятно твоето обкръжение също е инвестирал. И ти си инвестирал, казваш, но си цел, нали, обратно повече. Просто според мен, едно, има конфликт на интереси, две, това нещо няма никаква сигурност и ми звучи като една несериозна компания, която реално вече има толкова много пари събрани, все още няма нищо. Хората не могат да излязат и да искат, не могат да излязат. Това за мен не казвам, че е пирамида, но има голям шанс, примерно, както казах по-рано, 50% от парите да отиват отгоре, 20% да отиват да вършат някаква работа, колкото да вършат някаква работа и 30% отиват за мултилевел маркетинга. Всеки да се проучи и да се прецени. Няма нужда да го коментирам повече. И аз като финал, според мен, направихме хубав разговор за крипто. Тая тема няма смисъл да задълбаваме. Лично аз за мен казвам, че аз... Ако всички тези хора в Twitter, в YouTube, които следя, ама те са на английски основно, всички, които следя, щом не споменават нещо, независимо какво, аз не бих инвестирал в него. Защото аз следя, за мен поне, едни от най-умните хора в света, милионери, милиардери, възрастни, по-млади, и си правя заключенията вече в какво да инвестирам спрямо цялата тази среда, вече, която съм си създал виртуална. И бих повярвал на хора, които са, примерно някой човек, влогър, върви по улицата и говори някакви неща, ако съвпада с моите виждания и мисля, че този човек е в час и той живее по добър начин на живот, промотира някакви готини неща, бих повярвал повече на него, отколкото на някой новинар или някой с костюм, който излиза по телевизията.
Всеки наистина си има глава на раменете, всеки се преценя. Лично аз, мен не ме грабва идеята. Плюс това, още от толкова години, самото крипто е такава иновация, където просто толкова много неограничени възможности. Виждам, че трудно в момента към каквото и друго да се насоча. Просто бих, ако диверсифицирам от крипто, няма да е със сигурност нещо рисково. Криптото е най-добрият риск към награда. Може би вече следващите месеци няма да е, но последните години от последния bear market, това е за мен. И това коментират хората. В смисъл, Skyway аз не съм видял нищо на английски, никой от всички хора, които следя, които според мен са едни от най-добрите инвеститори в света, защото просто аз съм си изградил такава среда от хора, никой не го е споменавал и това е. Съответно аз си вземам решението, че допълнително не бих отделил време да прочувам, а не казвам нищо, не мога да кажа на 100%, че няма да стане това нещо и не мога да кажа, че 100% искам, просто нямам мнение. Нямам мнение. На мен вниманието ми е на друга ден насочено. Да, значи... И според мен наистина супер беше разговора за крипто, като за финал да, може нещо да кажем. Това въпрос, ако искате най-добре нещо по темата с крипто да е финала. Да, даже дайте крипто да е финала, само искам да кажа, защото Нет каза, че в криптото има голяма стигма около мултилевел маркетинг и така нататък. И аз съм съгласен, не всеки мултилевел маркетинг е скам. Значи аз лично съм бил част мултилевел маркетинг, който беше за страховки живот спестовни, които бяха към Алианс. Идеята е, че там влагаш някакви пари, получаваш една застраховка и в края на краищата наистина това е договор с Алианс с някаква лихва, възвръщаната беше нещо на 5% на година, което пак е малко, но все пак е нещо и също време имаш застраховка и в края на краищата, като ти изплатиш след 10 години, си вземаш парите обратно с лихвата. И това е с мултилевел маркетинг структура имаше, което за мен е по-късно, че не всеки мултилевел маркетинг е скам, е пирамида, е измама и така нататък. Въпросът обаче е на кого се доверяваш, на коя компания. В случая, забравих каква беше там компанията за Skyway проекта, аз не съм я чул, аз за първи път я чувам. А Алианс е име в бранша, по целия свят работи и така нататък, затова просто наистина там е въпрос на доверие, въпрос на авторитет и така нататък, което ми напомни на вчера, дето гледах в един подкаст, дето не бях го чувал никога преди. До момента парите работят на принципа на бранд. Имаш бранда на държавата България, че лева съществува и ще продължава да съществува, защото България е една велика държава и съществува още 100 години и така нататък. В същото време при банките, отиваш при Raiffeisen Bank да банкираш. Защо? Защото имаш доверие на Raiffeisen Bank, тя е на примерно не знам колко години, на 100-200 години банка, най-вероятно ще съществува още 100-200 години, а да фалират скоро и така нататък. Докато при криптовалутите е доверие на математиката. Ако 2 плюс 2 е било 4 последните 10 000 милиарда години, ако 2 плюс 2 смяташ, че ще бъде равно 4 и утре, значи наистина само ти ще имаш достъп до до тия криптовалути върху блокчейна на определения адрес, който ти стъкал. Ами нека завършим тогава с въпроса, който според мен все по-често ще трябва да го споменаваме. Ти какво мислиш от криптото, ако изкараш някакви пари и казваш, окей, bull market-а приключва, как ще изглежда твоето излизане? В смисъл, окей, излезеш там на по 2, по 5, по 10 печалба, какво ще те, какво ще направиш с парите? Може би единствената физическа покупка ще имот, и то не е инвестиционен, а просто личен. Аз тук съм си поднаем в момента. И честно казвам, за други скъпи материални придобивки, аз в принцип не съм такъв, смисъл, не ме блазни материалното, по-скоро бих използвал средства за пътуване. Това е нещо, което ми доставя голямо удоволствие и мечтата ми е реално цял живот да мога да обикарам колкото се може повече. Така че при излизането достатъчно ми е да имам средства колкото за един имот. Честно казвам, друг имот, чисто инвестиционно, сега всеки говори, че имот е нещо сигурно, просто ми се струва голяма набутвация там, дори да се дава под наем, това пак не е нещо, както хората се го представят, купуваш го и всеки месец ти идват едни пари от нищото, ти пак трябва да разбираш от строителство, пак трябва да занимаваш с наематели, не е чист пасивен доход. Може би бих диверсифицирал в акции, които са на борсата, имам някакви такива инвестиции, но те са нещо незначително на този етап. И от там вече това да са дивидендни компании, които пасивно да носят нещо. Както и съответно liquidity providing в Биото, Uniswap или някъде другаде, и то са стейблкоини. И така, това са някои варианти, но естествено до тогава ще мина доста месец и ще видим, може да има драстични промени в тази стратегия.
Добре. Добре. Ами, предавам с това да приключим. Добре. На мен ме заби накрая и не чух всичко, но схванах главната идея. Всеки ще имотите не са най-добрия пасивен доход. Това е изда. Да, ами аз съм съгласен. Математиката не излиза. Смятаме ли колко е имота, колко ни е данъка първоначалния и за колко време ще си избиме имота. Единственото положително е, че запазваме стойност и ще очакваме цената на имота да се вдига. Ако не се вдига, пък тотално не се заслужава. Ама абсолютно не се заслужава. Да. Да. А, заради и все съм... пак е нещо физическо. Все пак е пак някакво допълнително спокойствие. Дори и за роднини, като видят нещо истинско, ами не само виртуално да е цялото богатство, логично е за мен да не е 99% от всичко, което държим в блокчейна. Особено след като имаме някаква възвръщаемост вече. И за пътуването също съм на същото мнение аз. Сега казвам, заради това съм голям фен на земеделската земя, колкото и такова, колкото и да. Скучно да звучи, просто наистина там не се занимаваш наематели, наскоро подписват си едни дългогодишни договори към някакъв земеделец, който той ще обработва земята и ще дава, нали, там процент от рентата. И по този начин просто наистина това за мен ми звучи като най-пасивен и най-сигурен и най-спокоен доход. Единственият проблем би било война. А сега толкова сим до война... Доста по-сериозни проблеми ще имаме от това, че земеделската ни земя няма да бъде обработвана. Проблема за земята ще е много по-малък, отколкото за апартамента, всеки случай. Да, да. А е Бил Гейтс, един много неприятен за мен човек, в момента си инвестира парите в земя, най-вече, в щатите. Не знам дали знаете. Да. Да. Добре, това беше за днес. Ами, нет, последни думи от теб. Проучвайте, четете и вземайте сами решения. Смятам, че има още много накъде да нагоре да вървим при криптовалутите. Първо предстоят големите новини и според мен тия големи новини, които сега не се струват големи, след месеци даже няма да не се струват и толкова големи. Това стане нещо нормално. Сега всеки път, като излезе някаква такава новина за Visa, за MasterCard, уау, нали всички го отразяваме. Според мен след месеци на никой няма да му прави такова голямо впечатление. В смисъл, посоката е ясна. Посоката е ясна, че и държави, и банки все по, така да кажа, ще стават френдли спрямо криптовалутите. Те, че просто трябва човек да има търпение и всичко лека по лека, така иначе ще се получи. И най-важното, колкото и голям потенциал да виждаме при криптовалути и колкото и големи проблеми да решават, просто всеки един да не се заблуждава, че всичко ще върви до безкрай нагоре без някакви големи корекции или бер пазари. Никой не се заблуждава, че сега като вижда някакво седмици всичко зелено, че това ще завинаги така. Просто да се върне назад в графиката миналите години и да е готов за подобен сценарий, за най-лоши сценарии. Добре, добре, супер. Ами, значи това беше стана на криптовалутите. Днес е 13 февруари 2021 година. Цената на биткоина сега е към 47-8 хиляди долара, нещо такова е. Явно идва при два по-късно. Има някакво забавене, да. 46 и 400 е цената. А е сега в момента цената. Който гледа след 6 месеца или след 3 месеца подкаста, да знае кога сме записали. Ами добре, значи след малко започваме Q&A с 15 минути, с още 15 минути закъснение ще го започнем след 30 минути. Чао и до след малко на всички. Чао. Значи...